Хилори, търговецът на оръжие, на баща ми. Задължен съм на писателя и актьора Стивън Фрай за коментарите му, на Ким Харис и Сара Уилямс за обичайния им добър вкус и интелигентността им, на литературния ми агент Антони Гов, който ме насърчаваше и подкрепеше щедро и безрезервно, на театралната ми агентка Лорейн Хамилтън, която не възразява, че имам и литературен агент, и на съпругата ми Джо заради неща, за чието изброяване е нужна по-голяма книга от тази. Част 1. 1. Тази сутрин видях един човек, който не искаше да умре. П. С. Стюарт, представете си, че трябва да счупите ръката на някого. Лявата или дясната, няма значение. Въпросът е, че трябва да я счупите, защото ако не го направите, ами това също няма значение. Нека просто да кажем, че ако не го направите, ще се случат лоши неща. Сега въпросът ми е следният, дали ще счупите ръката бързо, штрак, опа, съжалявам, дайте да ви помогна с тази импровизирана шина, или ще протакате цялата работа в продължение на цели 8 минути, като от време на време увеличавате съвсем лекичко натиска, докато болката стане пробождаща и силна, то изгаряща, то смразяваща и като цяло толкова нетърпима, че жертвата да започне да вие от болка. Ами да, точно. Разбира се. Това, което е правилно да направите, единственото, което трябва да направите, е да приключите с всичко възможно най-бързо. Счупвате ръката, наливате брендито и се държите като примерен гражданин. Не може да има друг отговор. Освен ако. Освен ако, освен ако, освен ако. Ами ако мразите човека от другата страна на ръката, искам да кажа, ако наистина, ама наистина го мразите. Това беше нещо, което сега трябваше да взема под внимание. Казвам сега, имайки предвид тогавашния момент, а с това пък имам предвид момента, който описвам, онзи кратък, о, толкова кратък и толкова кървав момент, преди китката ми да стигне до тила ми и лявата ми раменна кост да се счупи поне на две, а твърде вероятно на повече, хлабаво съединени парчета. Виждате ли, ръката, която обсъждахме, е моята. Това не е някаква си там абстрактна, принадлежаща на някакъв философ ръка. Костта, кожата, космите, малкият бял белек на върха на лакътя, с който се здобих, когато се треснах в ръба на печката в един склад в началното училище Гейтсхил, всички те са моя собственост. И точно сега е моментът, в който трябва да взема предвид възможността човекът, който е застанал зад гърба ми, сграбчил е китката ми и я тласка нагоре по гръбнака ми с почти сексуална наслада, да ме мрази. Имам предвид наистина, ама наистина да ме мрази. Това, което върши, му отнема цяла вечност. Казваше се Рейнър. Първо име, неизвестно. Поне на мен, във всеки случай, а поради тази причина вероятно и на вас. Предполагам, че някой някъде трябва да е знаел първото му име, трябва да го е кръстил с него, да си е служил с него, за да го повика да слезе на закуска, да го е учил как се пише, а някой друг сигурно го е използвал, провиквайки се през някой бар, за да му предложи питие, или го е промърморвал по време на секс, или го е вписвал в графата на формуляр за застраховка живот. Знам, че трябва да са правили всички тези неща. Просто е трудно да си го представя, това е всичко. По моя преценка Рейнър беше 10 години по-възрастен от мен. Което беше окей. Нищо лошо нямаше в това. Имам добри, топли, не включващи чупене на ръце отношения с много хора, които са с 10 години по-големи от мен. Хората, по-възрастни от мен с 10 години, общо взето са прекрасни. Но Рейнър, освен това беше с 3 инча по-висок от мен, с около 25 кг по-тежък и поне 8 пъти по-жесток, в каквито и мерни единици да се измерва жестокостта. Беше грозен като смъртта, с голям, лишен от коса череп, който се накланяше и издуваше като балон, пълен с винтове и ключове, а сплесканият му като на борец нос, който сякаш някой беше нарисувал на лицето му, служейки си с лявата ръка или може би дори с левия крак, се разпростираше в лъкатушеща, изкривена делта под грубото му плоско чело. А, всемогъщи Боже, само какво чело беше това? Павета, ножове, бутилки и убедително изложени аргументи, всеки по времето си, бяха отскачали, без да причинят вреда, от тази масивна лицева плоскост, оставяйки едва забележими вдлъбнатини между дълбоките и раздалечени пори. По мое мнение това бяха най-дълбоките и най-раздалечени пори, каквито съм виждал в човешка кожа, така че се улових да се сещам за общинското игрище за голф Далбиити в края на дългото, сухо лято на 76-та. Продължавайки сега към страничното възвишение, откриваме,
че много отдавна ушите на Рейнер са били отхапани и след това обратно изплюти отстрани на главата му, защото лявото определено беше обърнато отгоре надолу или отвън навътре, или по някакъв друг начин, който ви караше да се взирате продължително в него, преди да ви осени мисълта. О, това е ухо! И като капак на всичко това, в случай че още не сте схванали посланието, Рейнер носеше чернокожено яке върху черно поло. Но, разбира се, вие щяхте да схванете посланието. Рейнер можеше да се увие целият в лъскава коприна и да си затъкне по една орхидея зад всяко ухо и нервните минувачи пак щяха първо да му платят пари, а чак след това да се зачудят дали са му дължали нещо. По една случайност, аз не му дължах пари. Рейнер принадлежеше към онази подбрана група от хора, на които не дължах каквото и да било, и ако нещата между нас вървяха малко по-добре, можех да предложа той и приятелчетата му да си ушият специални вратовръзки, обозначаващи членството им в тази група. С мотив, изобразяващ кръстосващи се пътища може би. Но както казах, нещата между нас не вървяха добре. Еднорък инструктор по борба на име Клив, да, знам, той преподаваше невъоръжена борба, а имаше само една ръка, която да използва като оръжие, в някой случай животът е такъв, веднъж ми каза, че болката е нещо, което си причиняваш сам. Другите хора ти причиняват разни неща, удрят те или те намушкват с нож, или се опитват да ти счупят ръката, но болката я създаваш самият ти. Следователно, каза Клив, който беше прекарал 2 седмици в Япония и затова се чувстваше в правото си да сервира подобните потии на любопитните си повереници, винаги е във властта ти да спреш собствената си болка. Клив загина 3 месеца по-късно в кръчмарска свада от ръката на 55-годишна вдовица, затова предполагам, че никога няма да ми се отдаде възможност да го поправя в твърдението му. Болката е събитие. Тя ти се случва и ти се справяш с нея както можеш. Единственото нещо в моя полза бе това, че до този момент не бях издал нито звук. Това няма нищо общо с храбростта, нали разбирате? Просто не бях успял да стигна до това. До този момент двамата с Рейнер просто отскачахме от стените и мебелите в наситена спот, мъжкарска тишина, като само от време на време изсумтявахме, за да покажем, че и двамата все още се съсредоточаваме. Сега обаче, когато оставаха не повече от 5 секунди преди да припадна или костта най-сетне да поддаде, тъкмо сега бе идеалният момент да включа в действие нов елемент. И звукът беше единственото, за което се сетих. Затова вдишах дълбоко през носа, изправих се, за да се приближа колкото може повече до лицето му, задържах дъха си за момент и после нададох онова, което владеещите японските бойни изкуства наричат киай, вероятно бихте го нарекли много силен вик, и това няма да е много далече от истината, писък с такава заслепяваща, шокираща, изумителна сила, че самият аз доста се изплаших. Ефектът върху Рейнер беше до голяма степен точно като обещания, защото той се измести неволно в страни, отслабвайки хватката върху ръката ми за около 1/12 от секундата. Отметнах глава назад в лицето му с цялата си сила, усещайки как хрущялът в носа му се намества около очертанията на черепа ми и по скалпа ми се разстила копринена мокрота, после вдигнах петата си към слабините му и отрасках вътрешната част на бедрото му, преди да вляза в контакт с впечатляващо изпъкналите му гениталии. Когато онази 12-та частица от секундата изтече, Рейнер вече не чупеше ръката ми и аз внезапно осъзнах, че съм подгизнал от пот. Отдръпнах се от него, танцувайки на пръсти като престаряло санбернарско куче, и се огледах наоколо за някакво оръжие. Мястото на този състоящ се само от един 15-минутен рунд двубой между професионалист и аматьор беше малка, неелегантно мебелирана всекидневна в Белгрейвия звезда. Специалистът по вътрешно обзавеждане беше свършил ужасна работа, както правят всички специалисти по вътрешно обзавеждане всеки път, без да пропуснат, без никакво изключение, но в този момент вкусът на обитателя или обитателката към тежки, преносими предмети случайно съвпадаше с моя. С здравата си ръка избрах един 18-инчов буда от полицата над камината и открих, че ушите на дребосъка позволяват да бъдат хванати задоволително удобно от еднорък играч. Звезда Белгрейвия, един от най-скъпите и шикозни квартали на Лондон. Б. П. Р. Сега Рейнер беше застанал на колене, повръщаше върху един китайски килим и безкрайно много подобряваше десена му.
Избрах си място, съсредоточих се за нападението и замахнах към него с ляв заден удар, забивайки ъгълчето на пиедестала на статуетката в мекото пространство зад лявото му ухо. Чу се тъп, равен звук, какъвто само подложена на нападение човешка мускулна тъкан може да издаде, и той се търкулна на една страна. Не си направих труда да проверя дали още е жив. Може би беше кръвосърдечно от моя страна, но това е положението. Поизбърсах потта от лицето си, прекосих стаята и излязох в коридора. Опитах се да се заслушам, но ако от къщата или от улицата навън идваше някакъв шум, никога нямаше да го чуя, защото сърцето ми бунтеше като машина за асфалтиране. Или може би отвън наистина имаше машина за асфалтиране. Бях твърде зает да поемам великански порции въздух, за да забележа. Отворих предната врата и моментално почувствах хладен ситен дъждец върху лицето си. Той се смеси с потта, разреждайки я, разреждайки болката в ръката ми, разреждайки всичко, и аз затворих очи и го оставих да си вали. Това беше едно от най-приятните неща, които бях преживявал. Може би ще кажете, че сигурно съм водил доста окаян живот. Но пък, нали разбирате, контекстът е изключително важен. Без да махам резето от вратата, слязох на тротуара и запалих цигара. Постепенно, неохотно, сърцето ми си върна нормалния ритъм, а след известно време дишането ми последва примера му. Болката в ръката ми беше ужасна и знаех, че ще я усещам с дни, ако не и с седмици, но поне не беше ръката, с която пушех. Върнах се в къщата и видях, че Рейнър беше, където го бях оставил, проснат сред лаква повръщено. Или беше мъртъв, или беше получил много сериозна телесна повреда. Всяко от двете неща означаваше поне 5 години затвор. 10, като се добави време заради лошо поведение. А това от моя гледна точка беше лошо. Бил съм в затвора, нали разбирате? Само 3 седмици, и само за да се съберат по-нататъчни сведения, но когато ви се е налагало 2 пъти дневно да играете шах с говорещ само с едносрични думи под дръжник на Уест Хям, който си е татуирал на едната ръка думата омраза и същата дума, на другата, служейки си с комплект, от който липсват 6 пешки, всички топове и 2 от офицерите, откривате, че наистина цените дребните неща в живота. Като например, това да не сте в затвора. Размишлявах по тези и свързани с тях въпроси и започвах да си мисля за всички топли страни, които така и не бях успял да посетя, когато осъзнах, че онзи звук, онзи тих, скърцащ, шумолящ, стържещ звук, определено не идваше от сърцето ми. Нито от белите ми дробове, нито от която и да било друга част на скимтящото ми тяло. Този звук определено идваше отвън. Някой или нещо правеше абсолютно безплодни усилия да слезе тихо по стълбите. Оставих статуетката на Буда, където си беше, взех една отвратително грозна алабастрова запалка и тръгнах към вратата, която също беше отвратително грозна. Може би ще попитате как е възможно да се направи отвратително грозна врата. Е, определено иска доста работа, но, вярвайте ми, топ дизайнерите на вътрешно обзавеждане могат да скалъпят набързо едно такова нещо още преди закуска. Опитах се да задържа дъха си и не успях, затова зачаках шумно. Някъде щракна ключ за осветление, после с ново щракване светлината угасна. Отвори се врата, последва пауза, оттам също не се чу нищо, вратата се затвори. Стой неподвижно. Мисли. Опитай във всекидневната. Прошумоля дреха, чуха се тихи стъпки и тогава внезапно осъзнах, че отпускам хватката си върху алабастровата запалка и се облягам на стената, изпълнен с нещо, близко до облегчение. Защото дори в това състояние, изплашен и ранен, бях готов да заложа живота си на факта, че парфюмът на Нина Ричи цвете на цветята просто не е аромат, подходящ за битка. Тя спря на прага и огледа стаята. Светлините бяха изгасени, но завесите бяха широко отворени и от улицата влизаше светлина в изобилие. Изчаках погледът и да падне върху тялото на Рейнър, преди да затисна устата и с ръка. Минахме през всички обичайни размени на постъпки и реплики, диктувани от Холивуд и от вежливото общество. Тя се опита да крещи и да ме ухапе под лънта, а аз и казах да мълчи, защото няма да я нараня, освен ако не вика. Тя викаше и аз я нараних. Доста стандартни глупости всъщност. Скоро тя вече седеше на отблъскващо грозното канапе с половин пинта от нещо, което си бях помислил за бренди, но се оказа калвадос, а аз стоях до вратата, докарал най-изисканото си изполучливо изражение от типа. От психиатрична гледна точка съм просто във върхова форма.
Бях претърколил Рейнър на една страна в нещо като отбранителна поза, за да не се задуши от собствения си бълвоч. Или от нечия друг, ако се стигнеше до това. Тя искаше да стане и да се позанимава с него, да види дали е добре, възглавници, мокри компреси, превръзки, всички онези неща, които помагат на страничния наблюдател да се почувства по-добре, но аз и казах да си остане на мястото, защото вече съм повикал линейка, и като цяло ще е по-добре да го оставим на мира. Беше започнала да трепери леко. Треперенето започна от ръцете й, докато стискаха чашата, после се премести към локтите и пропълзя нагоре към раменете й, и се усилваше всеки път, щом погледнеше към Рейнър. Разбира се, треперенето вероятно не е необичайна реакция, когато посред нощ откриеш на килима си смесица от мъртвеци повръщено, но не исках да й стане още по-зле. Докато палех цигара с алабастровата запалка, и, да, дори пламъкът и бе отвратително грозен, се опитах да възприема колкото може повече информация, преди кълвадосът да й вдъхне кураж и тя да започне да задава въпроси. Видях лицето и три пъти в онази стая, веднъж на поставена в сребърна рамка фотография на полицата над камината, с очила Ray-Ban, застанала на някакъв ски лифт, веднъж, на огромен и ужасен закачен до прозореца стар портрет, нарисуван от някой, който вероятно не я е харесвал особено, и накрая, и определено най-добрият от трите варианта, на едно канапе на 10 крачки от мен. Едва ли бе на повече от 19, съгловати рамене и дълга кестенява коса, спускаща се буйна и непокорна надолу, докато се изгубеше зад врата й. Високите, закръглени скули внушаваха усещане за нещо ориенталско, но това внушение изчезваше веднага, щом човек стигнеше до очите й, които също бяха кръгли, и големи, и светло-сиви. Ако в това въобще има някакъв смисъл. Носеше червен копринен халат и една елегантна пантовка с скъпа златна везба около пръстите. Огледах се из стаята, но другата пантовка не се виждаше никъде. Може би тя бе в състояние да си позволи само една. Тя се прокашля, за да прогони дрезгавината от гласа си. «Кой е този?» попита. Досетих се, че ще е американка, още преди да си е отворила устата. Твърде здравословен вид имаше, за да е от друга националност. И откъде се здобиват с тези зъби? Казваше се Рейнър, обясних и тогава осъзнах, че това звучеше малко неубедително като отговор, затова си помислих, че трябва да добавя нещо. Беше много опасен човек. Опасен ли? Изглеждаше разтревожена от това, изпълно право. Вероятно през ума и минаваше мисълта, а същата бе минала и през моя ум, че Рейнър беше опасен, а аз го бях убил. В такъв случай това, ако говорим от гледна точка на иерархията, ме правеше много опасен. Опасен, повторих и я загледах внимателно, докато тя извръщаше поглед. Изглежда, че трепереше по-малко, което беше добре. Или може би треперенето й бе влязло в синхрон с моето, затова не го забелязвах толкова ясно. Добре де. Какво прави той тук? Попита тя накрая. Какво искаше? Трудно е да се каже. Трудно за мен във всеки случай. Може да е търсил пари, а може би сребро. Искаш да кажеш, че не ти е казал? Внезапно гласът ти стана силен. Ударил си този тип, без да знаеш кой е. Какво е правил тук? Изглежда, въпреки шока мозъкът ти си работеше съвсем добре. Ударих го, защото се опитваше да ме убие, казах. Такъв човек съм. Опитах се да докарам една дяволита усмивка, после я зърнах в огледалото над полицата на камината и разбрах, че не се е получило. Такъв човек си, повтори неприязнено тя. И кой си ти? Ха сега де. В този критичен момент щеше да ми се наложи да действам много предпазливо и внимателно. Това беше моментът, в който положението можеше внезапно да стане много по-лошо, отколкото вече беше. Опитах се да изглеждам изненадан и може би съвсем мъничко обиден. Искаш да кажеш, че не можеш да ме познаеш? Не мога. Хе-ме. Странно. Финчам. Джеймс Финчам. Протегнах ръка. Тя не я пое, ето защо се престорих, че не посягам да се ръкувам, а небрежно разрошвам косата си. Това е име, каза тя. То не обяснява какъв си. Приятел съм на баща ти. Тя обмисли думите ми за момент. Приятел от бизнеса ли? Нещо такова. Нещо такова. Тя кимна. Ти си Джеймс Финчам, нещо като делови приятел на баща ми, и току-що уби човек в нашата къща. Наклоних глава настрани и се опитах да покажа, че, да, понякога светът е абсолютно шибан. Тя отново оголи зъби.
И това е всичко, така ли? Това ти е цялата автобиография? Отново пуснах в ход дяволитата усмивка, но резултатът не бе по-добър от преди. Чакай една секунда, каза тя. Погледна Рейнър, после внезапно седна малко по-изправена, сякаш току-що я бе осенила някаква мисъл. Не си се обадил на никого, нали? Като се замисля сега и взема предвид всичко, сигурно беше по-скоро на 24. Искаш да кажеш? Започвах да пелтеча. Искам да кажа, уточни тя, че никаква линейка не идва насам, нали? Господи! Тя остави чашата на килима, стана и тръгна към телефона. Виж, казах, преди да направиш някоя глупост. Понечих да тръгна към нея, но начинът, по който се извърна, ме накара да осъзная, че вероятно е по-добре да си остана неподвижен. Не исках да измъквам късчета телефонна слушалка от лицето си през следващите няколко седмици. Не мърдай оттам, господин Джеймс Финчам, изсъска ми тя. Нищо глупаво няма в това. Ще повикам линейка и ще повикам и полицията. Това е международно одобрена процедура. Идват мъже с големи палки и те отвеждат. Абсолютно нищо глупаво няма в това. Виж, казах, не бях напълно откровен с теб. Тя се обърна към мен и присви очи. Ако се сещате какво имам предвид с това. Присви ги хоризонтално, не вертикално. Предполагам, би трябвало да се каже, че тя скъси очите си, но никой никога не казва така. Тя присви очи. Какво, по дяволите, имаш предвид с това не напълно откровен? Каза ми само две неща. Искаш да кажеш, че едното от тях е било лъжа? Спор няма, беше ме проснала направо на въжетата. Бях загазил. Но пък тя беше набрала само първата деветка. Името ми е Финчам, казах, и наистина познавам баща ти. Добре, каква марка цигари пуши? Дънхил. През живота си не е изпушил и една цигара. Може би беше към края на 20-те. 30, в крайен случай. Поех си дълбоко въздух, докато набираше втората деветка. Добре, не го познавам. Но се опитвам да помогна. Ясно. Дошъл си да поправиш душа. Трета деветка. Извади най-силния кос. Някой се опитва да го убие, казах. Чу се слабо изштракване и чух как някой някъде пита каква услуга ни е необходима. Много бавно тя се обърна към мен, отдалечавайки слушалката от лицето си. Какво каза? Някой се опитва да убие баща ти, повторих. Не знам кой и не знам защо, но се опитвам да ги спра. Ето кой съм и ето какво правя тук. Тя ме изгледа продължително и сурово. Някъде тик-такаше часовник. Дори тик-такането му звучеше грозно. Този човек, посочих към Рейнър, имаше нещо общо с това. Видях, че това и се струва нечестно, тъй като Рейнър едва ли беше в състояние да ми възрази. Затова малко смекчих тона, оглеждайки се нервно наоколо, сякаш бях точно толкова озадачен и изтормозен като нея. Не мога да твърдя, че е дошъл тук да убие някого, казах, защото нямахме възможност да говорим много. Но не е невъзможно. Тя продължаваше да ме гледа втренчено. Операторът от другата страна на линията пискливо продължаваше да повтаря «Ало, ало» и вероятно се опитваше да проследи обаждането. Тя чакаше. Не съм сигурен точно какво. Линейка, каза най-сетне, без да престава да ме гледа, а после леко се извърна и даде адреса. Кимна, а след това бавно, много бавно, върна слушалката върху вилката и се обърна към мен. Настъпи една от онези паузи, за които знаете, че ще са продължителни още щом започнат, затова изтръсках още една цигара и предложих пакета. Тя тръгна към мен и спря. Беше по-ниска, отколкото ми се беше сторило от другия край на стаята. Усмихнах се отново и тя взе цигара от пакета, но не я запали. Просто си играеше бавно с нея, а после насочи към мен чифт сиви очи. Видях чифт очи. Искам да кажа нейния чифт очи. Не беше извадила от някое чекмедже чифт нечи и други очи, които да насочи към мен. Насочи към мен собствения си чифт очи, всяко от тях огромно, бледо и сиво, онези очи, които могат да накарат възрастен човек да заломоти безсмислено. Овладай се, за Бога! Ти си лъжец, каза тя. Не го изрече гневно. Нито изплашено. Просто небрежно, сякаш установяваше факт. Ти си лъжец. Ами да, рекох, общо казано, такъв съм. Но точно в този момент случайно казвам истината. Тя продължаваше да се взира в лицето ми по същия начин,
по който понякога се взирам в лицето си аз, след като съм свършил с бръсненето, но изглежда, че не намираше там повече отговори, отколкото някога съм намирал аз. После примигна веднъж и примигването сякаш някак промени нещата. Нещо беше освободено или изключено, или поне леко намалено. Започнах да се отпускам. Защо някой ще иска да убива баща ми? Сега гласът ти беше по-кротък. Наистина не знам, казах. Аз току-що открих, че не пуши. Тя продължи упорито, сякаш не ме беше чула. И ми кажи, господин Финчам, попита, как стигна до всичко това. Това беше опасната част. Наистина опасната част. Опасна на куп. Защото ми предложих работата, казах. Тя спря да диша. Искам да кажа, наистина спря да диша. И изобщо нямаше вид, че планира да започне отново в близко бъдеще. Продължих възможно най-спокойно. Някой ми предложи много пари, за да убие баща ти, казах и тя се намръщи невярващо. Отказах предложението. Не биваше да добавям това. Наистина не биваше. Третият закон на Нютон за разговорите, ако съществуваше, щеше да гласи, че всяко твърдение предполага равносилно и противоположно твърдение. Изказването, че съм отхвърлил предложението, даваше да се разбере, че е имало възможност и да не откажа. А това не беше нещо, което исках да витая из стаята точно в този момент. Но тя започна да диша отново, значи може би не беше забелязала. Защо? Защо какво? В лявото й око имаше мъничко зелено петенце, което се отправяше от зеницата в североизточна посока. Стоях там, гледах я в очите и в същото време се опитвах да не го правя, защото в този момент бях ужасно загазил. В много отношения. Защо го отказа? Защото. Започнах, след това спрях, тъй като трябваше абсолютно да изясня нещата. Да. Защото не убивам хора. Настъпи пауза, докато тя възприеме казаното и го преметне в устата си като хапка храна няколко пъти. После хвърли поглед към тялото на Рейнър. Казах ти, заявих. Той започна. Тя се взря в мен за още около три столетия, а после все още бавно, въртейки цигарата между пръстите си, се отдалечи към канапето, очевидно дълбоко замислена. Честно, настоях, като се опитвах да овладея себе си и ситуацията. Свестен съм. Правя дарение на Оксфам, рециклирам си вестниците и такива работи. Тя стигна до тялото на Рейнър и спря. Е, кога се случи всичко това? Ами, току-що, запелтечих, като пълен идиот. Тя затвори очи за миг. Имам предвид, кога ти предложиха. А, ясно, казах. Преди 10 дни. Къде? Амстердам. Значи в Холандия. Това беше облегчение. Караше ме да се чувствам много по-добре. Хубаво е от време на време младите да се обръщат към теб. Не искаш да го правят през цялото време, само понякога. Правилно, казах. И кой ти предложи работата? Не съм го виждал нито преди, нито от тогава насам. Тя се наведе да вземе чашата, отпи глътка калвадос и направи гримаса, щом усети вкуса му. И се предполага, че трябва да повярвам на това. Ами. Искам да кажа, ще трябва да ми помогнеш малко тук, каза тя и гласът и пак започна да се повишава. Кимна към Рейнър. Тук имаме един тип, за когото не бих казала, че ще подкрепи твоята история, а се предполага, че аз трябва да ти повярвам. Защо? Заради хубавото ти лице. Не можах да се сдържа. Знам, че трябваше да се сдържа, но просто не можах. Защо не? Попитах и се помъчих да изглеждам чаровен. Аз бих повярвал на всичко, което кажеш. Ужасна грешка. Наистина ужасна. Една от най-тъпите, най-нелепите забележки, които съм правил, в дългия си, преизпълнен с нелепи забележки живот. Тя се обърна към мен, внезапно много разгневена. Точно сега можеш да оставиш тия простоти. Исках само да кажа. Подхванах, но се зарадвах, когато тя грубо ме прекъсна, защото наистина не знаех какво исках да кажа. Казах, зарежи. Тук умира човек. Кимнах, обзет от чувство за вина, и двамата наведохме глави към Рейнър, сякаш поднасяхме почитанията си. А после тя сякаш захлопна някаква невидима книжка с химни и продължи нататък. Раменете й се отпуснаха и тя ми подаде чашата. Аз съм Сара, представи се тя. Виж дали можеш да ми намериш една кока-кола.
В крайна сметка тя се обади в полицията и полицаите се появиха точно когато санитарите от линейката вдигаха Рейнер, който май още дишаше, и го слагаха върху сгъваема носилка. Те си те наникаха и подсвиркваха, вдигаха разни неща от полицата над камината, надничаха отдолу, и като цяло имаха онова изражение, което подсказваше, че им се иска да бъдат някъде другаде. Като правило, полицаите не обичат да чуват за нови случаи. Не защото са мързеливи, а защото искат, както и всички останали, да открият някакъв смисъл, някаква връзка, в голямата бъркотия от произволно натрупващо се нещастие, сред която работят. Ако точно докато се опитват да хванат някой тинейджер, който отмъква тасове на автомобилни гуми, бъдат повикани на мястото на масово убийство, те просто не могат да се сдържат да не надникнат под канапето, за да видят дали там няма тасове от автомобилни гуми. Искат да намерят нещо, свързано с онова, което вече са видели, нещо, което ще изглежда смислено сред целия хаос. За да могат да си кажат, това се е случило, защото преди него се е случило нещо друго. Когато не го намерят, когато всичко, което виждат, е поредният куп неща, за които трябва да се пише рапорт, да се правят досиета, и после тези досиета да бъдат изгубени, а след това намерени в най-долното чекмедже на нечие бюро, и после отново изгубени, и в крайна сметка с тях не съвпадне никое име, тогава те са, ами разочаровани. Бяха особено разочаровани от нашата история. Сара и аз бяхме репетирали онова, което смятахме за приемлив сценарий, и изиграхме три негови представления пред полицейски служители от все по-висок ранг, като последният беше отблъскващо млад инспектор, който ни се представи с името Брок. Брок седеше на канапето, хвърляйки от време на време поглед към ногтите си и кимаше по своя младежки маниер през цялото време, докато слушаше историята на храбрия Джеймс Финчам, приятел на семейството, отседнал в свободната стая на първия етаж, как чул шумове, промъкнал се долу да разучи какво става, видял някакъв гадняр в кожено яке и черно поло, когато не бил виждал никога преди, последвала схватка, онзи паднал и, о, боже, май си ударил главата. Сара Улф, родена на 29 август 1964, чула шум от борба, слязла, видяла всичко. Едно питие, инспекторе. Чай? Нещо безалкохолно? Да, разбира се, обстановката също беше в наша полза. Ако бяхме пробвали да разкажем същата история в някой общински апартамент в Детфорд, само след секунди щяхме да сме на пода на камионетката и да питаме разни яки млади мъже с къси коси дали биха имали нещо против да ни се махнат за малко от главата, докато се настаним удобно. Но в потъналата в зеленина, пълна с измазани с бяла гипсова мазилка къщи Белгревия, полицаите са по-скоро склонни да ви повярват, отколкото да проявят недоверие. Мисля, че това си влиза в цените на къщите. Когато подписахме показанията си, те ни помолиха да не правим никакви глупости, като например, да напуснем страната, без да уведомим местния полицейски участък и като цяло ни насърчиха да се възползваме от всяка възможност. 2 часа след като Рейнер, първо име неизвестно, се беше опитал да ми счупи ръката, всичко, което бе останало от него, беше просто миризма. Измъкнах се от къщата и докато вървях, усетих как болката отново ме обзема с пълна сила. Запалих цигара и гушейки слязох до ъгъла, където свърнах наляво в оградено пространство, което някога бе служило за прибиране на коне. Сега конят, който би могъл да си позволи да живее тук, очевидно би трябвало да е изключително богат, но мястото си беше запазило напомнящото за конюшния излъчване и именно за това ми си беше сторило правилно да заключа мотоциклета си там. Заедно с кофа увеси малко слама под задното колело. Мотоциклетът си беше, където го бях оставил. Тази забележка може и да ви звучи тъпо, но не е така. Сред собствениците на мотоциклети, да оставиш возилото си на тъмно място за повече от час, дори заключено с катинари с включена аларма, и да го намериш все още там, като се върнеш, е преживяване, за което си струва да се говори. Особено когато мотоциклетът е Kawasaki ZZR-1100. В никакъв случай не отричам, че японците устроиха доста неприятна засада при Пърл Харбър, и че представите им за приготвяне на рибни ястия са безспорно ужасни, но, бога ми, наистина знаят нещичко за правенето на мотоциклети. Натиснете до дупка гъста на тази машина, независимо на коя скорост сте в момента, и очните ви ябълки ще изхвъркнат през тила.
Добре де, може би това не е точно усещане, към каквото се стремят повечето хора, когато си избират лично транспортно средство, но тъй като аз спечелих мотоциклета при игра на табла, спечелвайки играта с едно невероятно късметлийско 4-1, комбинацията от числа, която ми беше най-необходима в момента, и три последователни дюшеша, много му се радвах. Беше черен и голям и позволяваше дори на най-обикновения средностатистически човек, возещ се на него, да посещава други галактики. Включих мотора, форсирах го достатъчно силно, че да разбудя неколци на охранени финансисти от Белгревия, и потеглих към Нотинг Хил. Трябваше да карам по-бавно в дъжда, затова имаше много време да размишлявам върху случилото се през нощта. Онова, което не ми излизаше от ума, докато криволичех с мотоциклета по хлъзгавите, осветени в жълто улици, беше как Сара ми казва да оставя тия простоти. А причината, поради която трябваше да ги оставя, беше, че в стаята имаше умиращ човек. Законът на Нютон за разговорите, помислих си. Изводът беше, че можех да продължа с онези глупости, ако в стаята нямаше умиращ човек. Това ме ободри. Започнах да си мисля, че ако не успея да уредя нещата така, че един ден двамата с нея да сме заедно в стая без никакви умиращи хора вътре, да не ми е името Джеймс Финчам. А то, разбира се, не е. Две дълги години съм си лягал рано. Марсел Пруст. Пристигнах обратно в апартамента и минах през обичайното прослушване на съобщенията на телефонния секретар. Две безсмислени пилкания, една грешка, едно обаждане от приятел, прекъснато на първото изречение, последвано от трима души, с които не исках да се чувам, но на които сега трябваше да върна обаждането. Господи, мразях я тази машина. Седнах на бюрото си и прегледах пощата от деня. Хвърлих няколко сметки в кошчето, а после си спомних, че съм преместил кошчето в кухнята, затова се подразних, натъпках остатъка от пощата в чекмеджето и се отказах от идеята, че вършенето на обичайните домашни задължения ще ми помогне да си подредя мислите. Беше прекалено късно, за да пускам силна музика, а единственото друго забавление, което можех да намеря в апартамента, беше уискито, затова взех една чаша и бутилка прочутата ярбица, налях си два пръста и отидох в кухнята. Добавих достатъчно вода да превърна напитката в просто смътно позната ярбица, а после седнах на масата с един джобен диктофон, защото веднъж някой ми беше казал, че говоренето на висок глас помага да си изясниш нещата. Бях попитал, а с масло работи ли? И ми бяха отговорили, че не, но работи с всичко, което тревожи ума ти. Сложих касета в машината и щракнах копчето за запис. Драматис Пърсол не звезда, изрекох. Александър Улф, баща на Сара Улф, собственик на кокетна къща в джорджиански стил на Лайл Стрит, Белгревия, работодател на слепи и отмъстителни дизайнери на вътрешно обзавеждане и председател и главен изпълнителен директор на Гейн Паркър. Неизвестен бял индивид от мъжки пол, американец или канадец, 50 годишен. Рейнър. Едър, жесток, хоспитализиран. Томас Ланг, 36 годишен, апартамент Д, Уестбърн Клоус 42, бивш член на Шотландската гвардия, получил почетно уволнение с чин капитан. Това са фактите, доколкото са ми известни. Звезда действащи лица Лад. Б. П. Р. Не знам защо касетофоните ме карат да говоря по този начин, но го правят. Неизвестен индивид от мъжки пол прави опит да си осигури услугите на Т. Ланг с цел извършване на противозаконно убийство на Улф. Ланг отказва предложението на основание, че е свестен. Принципен. Благонравен. Джентълмен. Отпих голяма глътка уиски и погледнах диктофона, като се питах дали някога ще пусна този монолог на някого. Един счетоводител ми беше казал, че е разумно да си купя такова нещо, за да си получа обратно данъка, който съм платил върху него. Но тъй като аз не платих никакъв данък, нямах никаква нужда от диктофон, нито пък имах на този счетоводител по-голямо доверие, отколкото е нужно, за да го заплюя, смятах тази машина за една от най-неразумните си покупки. Хейхо! Ланг отива в къщата на Улф с намерението да го предупреди за възможни опити за нападение с цел убийство. Улф отсъства. Ланг решава да постави някои въпроси. Спрях за миг, а мигът се оказа по-дълъг, затова отпих още малко уиски и оставих диктофона на страна, докато помисля. Единственият въпрос, който бях поставил, беше думата какво, и едва бях успял да изрека само нея, когато Рейнър ме удари с един стол.
С изключение на това, всичко, което бях направил, беше, че почти бях убил човек и си бях тръгнал, изпълнен с доста пламенно желание да го бях довършил напълно. Едва ли наистина бихте искали подобно нещо да се мотае наоколо, записано на касета, освен ако знаете какво правите. Което, колкото и да е удивително, аз не знаех. Въпреки това току-що почти бях научил достатъчно, за да позная Рейнър, още преди да съм разбрал името му. Не можех да кажа точно, че ме следеше, но добре помня лица, което компенсира за това, че съм пълна с кръп, стигнали се до помнене на имена, а лицето на Рейнър не беше трудно за запомнене. Летище Хитроу, общо достъпният бар на някой деванширски хотел на име гербът на краля и входът за метрото на Лестър Скуер бяха достатъчни сведения, дори за идиот като мен. Имах чувството, че най-накрая ще се срещнем, затова се бях подготвил за този злощастен ден, като посетих Blitz Electronics на Tottenham Court Road, където бях снесъл 2 лири 80 пенса за 30 см дебел електрически кабел. Гъвкав, тежък и, когато се стигне до отблъскване на бандити и разбойници, по-добър от всяка изработена специално за целта палка. Единственият случай, в който не върши работа като оръжие, е когато я оставите в кухненското чекмедже, все още в опаковката. Тогава наистина от нея няма абсолютно никаква полза. Колкото до непознатия бял индивид от мъжки пол, който ми беше предложил работа, ами не хранех особено голяма надежда някога да му вляза в дирите. Преди 2 седмици се намирах в Амстердам, придружавайки един манчестърски букмейкър, който отчаяно искаше да вярва, че има жестоки врагове. Беше ме наел, за да поддържа тази фантазия. Затова му бях държал отворени вратите на колата и бях проверявал сградите за снайперисти, за които знаех, че не са там, а след това прекарах 48 изтощителни часа, като седях с него из нощните клубове и го гледах как хвърля пари във всички посоки, освен в моята. Когато накрая той се изтощи, аз бях приключил двете денонощия в хотелската си стая, като гледах тъжни филми по телевизията. Телефонът беше иззвънял, спомням си, че това се бе случило по време на една особено добра част от филма, и мъжки глас ме беше поканил в бара за едно питие. Бях проверил, за да съм сигурен, че букмейкърът е безопасно и удобно завит в леглото си заедно с мила проститутка, която да го топли, а после слязох боязливо долу с надеждата да си спестя 40 лири, като изкрънкам две питиета от някой стар приятел от армията. Но, както се оказа, гласът от телефона принадлежеше на ниско дебело тяло в скъп костюм, което определено не ми беше познато, а и нямах особено желание да опознавам, докато индивидът бръкна в джоба си и извади свитена топка пачка банкноти, дебела горе, долу колкото мен. Американски банкноти. Годни да бъдат разменени срещу стоки и услуги в буквално хиляди магазини за продажба на дребно по целия свят. Той побутна една 100-доларова банкнота през масата към мен, затова прекарах 5 секунди, изпълнен с силна симпатия към малкото приятелче, а после почти моментално любовта умря. Той ми съобщи някои биографични данни за някой си улф, къде живее, с какво се занимава, защо се занимава с това, за каква сума пари го прави, а после ми каза, че банкнотата на масата имала 1000 малки приятелчета, които щели да станат моя собственост. Ако може животът на Улф да бъде дискретно прекратен. Трябваше да изчакам, докато се изпразни онази част от бара, в която се намирахме, за което знаех, че няма да е нужно много време. При тези цени на алкохола вероятно имаше само десетина души в целия свят, които можеха да си позволят да останат за второ питие. След като барът се опразни, аз се наведох през масата към дебелака и му дръпнах една реч. Беше тъпа реч, но дори при това положение той слушаше много внимателно, защото се бях пресегнал под масата и го държах за топките. Казах му какъв човек съм, каква грешка е допуснал и какво може да си избърше с парите. И после се разделихме. Това беше всичко, което знаех, а ръката ме болеше. Легнах си. Сънувах много неща, с които няма да ви занимавам сега, и накрая завърших със сън, в който трябваше да си почистя килима с прахосмукачката. Прахосмучех, но онова, което бе оставило следи върху килима, каквото и да беше, просто не се махаше. Тогава осъзнах, че съм буден, и че петното върху килима е слънчева светлина, защото някой току-що рязко бе дръпнал завесите. В миг изстрелях тялото си в спираловидна, изопната, предизвикателна поза, с електрическия кабел в свития си юмрук и с кръвожадни планове в сърцето.
Но тогава осъзнах, че това също ми се беше присъдило и че онова, което всъщност правех, бе да лежа в леглото си и да наблюдавам една голяма, космата ръка много близо до лицето си. Ръката изчезна и на нейно място изплува чаша, от която се вдигаше пара и мирисът на известна настойка, продавана под търговското название PG Tips. Може би в онзи миг бях разбрал, че на трапниците, които искат да ти прережат гърлото, не слагат чайника да ври и не дърпат завесите. Кое време е? 8 часа и 35 минути. Време е за зърнената ви закуска, господин Бонд. Измъкнах се от леглото и погледнах през рамо към Соломон. Беше нисък и бодър както винаги, с същия ужасен кафяв дъждобран, който беше купил, виждайки го на една реклама на задните страници на Санди Експрес. Предполагам, че си дошъл да разследваш кражба. Попитах, като разтривах очи, докато се появиха бели точици светлина. Че каква кражба ще е това, сър? Соломон наричаше сър всички, с изключение на началниците си. Кражбата на звънеца на вратата ми, казах. Ако с този саркастичен тон имате предвид безмълвното ми влизане в тези помещения, то мога ли да ви напомня, че аз практикувам черните изкуства? А практикуващите, за да заслужат правото си да се назовават с този термин, трябва да практикуват. Сега бъдете добро момче и вземете да облечете нещо, става ли? Закъсняваме. Той изчезна в кухнята и чух щракането и бръмченето на моя древен тостер. Измъкнах се от леглото, трепвайки, когато лявата ми ръка пое известна тежест, нахлузих една риза и чифт панталони и занесох електрическата самобръсначка в кухнята. Соломон ми беше направил място на кухненската маса и беше сложил няколко филийки да се препичат върху скара, която дори не знаех, че притежавам. Освен ако не я беше донесъл със себе си, което изглеждаше неправдоподобно. Още чай, отче. За какво сме закъснели? Попитах. За среща, господарю, за среща. Сега, имате ли вратовръзка? Големите му, кафяви очи проблеснаха с надежда към мен. Имам две, казах. Едната е на Гари Кютъп, на който не съм член, а с другата съм закрепил туалетното казанче към стената. Седнах на масата и видях, че дори беше намерил от някъде бурканче мармалад Кайлер Дънди. Така и не разбрах наистина как ги правеше тези неща, но Соломон можеше да се разрови из някоя кофа за смет и да измъкне оттам кола, ако се наложеше. Подходящ спътник за пътешествие в пустинята. Може би точно там отивахме. Е, господарю, с какво си плащаш сметките напоследък? Той паркира половината си задник на масата и ме загледа как ям. Надявах се, че ти ги плащаш. Мармаладът беше вкусен и ми се искаше да удължа удоволствието, но виждах, че Соломон няма търпение да тръгне. Погледна си часовника и изчезна обратно в спалнята, където го чувах как трака, тършувайки из гардероба в опитите си да намери яке. Под леглото, провикнах се. Взех диктофона от масата. Касетата още беше вътре. Докато прегръщах чая, Соломон влезе, като носеше двореден блейзър с две липсващи копчета. Поднесе ми го като камериер. Не помръднах от мястото си. О, господарю, рече той. Моля ви, не създавайте проблеми. Не и преди жътвата да бъде прибрана, а мулетата да си починат. Само ми кажи къде отиваме. Надолу по пътя, в голяма лъскава кола. Много ще ви хареса. А на път към къщи може да хапнете един сладолед. Бавно се изправих на крака и тромаво навлякох блейзера. Давид, казах. Още съм тук, господарю. Какво става? Той нацупи устни и леко се намръщи. Не е прилично така да се задават въпроси. Аз не отстъпвах. Загазил ли съм? Попитах. Той се намръщи малко по-силно, а после ме погледна с спокойните си, немигащи очи. Така изглежда. Така изглежда ли? В чекмеджето има 30 см тежък кабел. Предпочитаното оръжие на младия господар. Е, и? Той ми отправи лека, учтива усмивка. Някой ще си има неприятности. О, я стига, Давид, казах. Имам го от месеци. Възнамерявам да свържа две неща, които са много близко едно до друго. Да. Касовата бележка е от преди 2 дни. Още е в торбичката. Известно време се гледахме един друг. Съжалявам, господарю. Това е то да владееш черни изкуства. Да вървим. Колата беше Ровър, което означава, че беше служебна.
Никой не кара тези идиотско-снобарски автомобили с абсурдното им изобилие от дърво и кожа, лошо залепени във всеки шеф и цепнатина на купето, освен ако не е абсолютно наложително. А това е абсолютно наложително единствено за правителството и за хората от управителния борт на Ровър. Не исках да прекъсвам Соломон, докато шофираше, защото той бе в доста нервни отношения с колите и не му се нравеше дори ако просто включите радиото. Носеше рукавици за шофиране, шофьорска фуражка и си беше придал шофьорско изражение, и въртеше вулана така внимателно, както правят всички до 4 секунди след като са взели шофьорския си изпит. Но докато се провирахме внимателно по край парада на конните стражи, през повечето време придвижвайки се с 25 мили в час, реших да рискувам. Предполагам, че няма шанс да ми кажеш какво се предполагаше, че трябва да направя. Соломон засмука зъби и сграбчи вулана още по-здраво, съсредоточавайки се усилено, докато се опитвахме да се промъкнем по-особено трудна отсечка от широк пуст път. След като беше проверил скоростта, оборотите, горивото, налягането на маслото, температурата, времето и, на два пъти, предпазния си колан, реши, че може да си позволи да отговори. Онова, което се предполагаше, че трябва да направиш, каза той през стиснати зъби, е да си останеш добър и благороден, господарю. Какъвто винаги си бил. Спряхме в един вътрешен двор зад Министерството на отбраната. Не съм ли го направил? Попитах. Бинго. Място за паркиране. Умрели сме и сме отишли в рая. Въпреки голямата предупредителна табела относно сигурността, която обявяваше, че всички отдели на Министерството на отбраната са в състояние на най-висока готовност, пазачите на вратите ни пуснаха да минем, след като ни хвърлиха само по един бегъл поглед. Забелязал съм, че британските служители от охраната винаги правят така, освен ако случайно наистина не работите в сградата, която охраняват. В такъв случай проверяват всичко от зъбните ви пломби до маншетите на панталоните ви, за да видят дали сте същият човек, който е излязъл да си вземе сандвич преди 15 минути. Но ако сте непознат, ви пускат направо да минете, защото, честно казано, просто ще е твърде смущаващо да ви създават каквито и да е проблеми. Ако искате някое място да се охранява както трябва, наймете германци. Соломон и аз се изкачихме по три стълбища, минахме по половин дозина коридори и пътувахме в два асансьора, като пътюм той отбелязваше влизането ми на различни места, докато стигнахме до тъмно-зелена врата с табелка, на която пишеше С-188. Соломон почука и чухме как женски глас каза «Почакайте, а после добре». Вътре имаше стена, простираща се на три стъпки. А между стената и вратата, в това невероятно малко пространство, момиче фриза с цвят на лимон седеше зад бюро, отрупано с текстови редактор, растение в саксия, чаша с моливи, космата плюшена играчка и изрезки оранжева хартия. Беше невероятно, че някой или нещо може да функционира в такова малко пространство. Усещането беше същото като внезапно да откриете семейство видри в едната си обувка. Ако някога ви се е случвало. Той ви очаква, каза момичето, протягайки нервно ръцете си през бюрото, в случай, че разместим нещо. Благодаря, мадам, каза Соломон, промъквайки се по край бюрото. Тя да не страда от агорафобия. Попитах, докато го следвах, и ако имаше достатъчно място, щях да се ритна сам, тъй като момичето сигурно чуваше това по 50 пъти на ден. Соломон почука на вътрешната врата и направо влязохме. Всеки квадратен фут, който помещението на секретарката бе загубило, беше спечелен от пространството на този кабинет. Тук видяхме висок таван, прозорци от двете страни, на които бяха окачени правителствени мрежести завеси и поставено между прозорците бюро горе-долу с размерите на игрище за сквош. Зад бюрото се виждаше съсредоточено наведена оплешивяваща глава. Соломон тръгна към централната роза на персийския килим, а аз заех позиция точно зад лявото му рамо. Господин О'Нил. Попита Соломон. Ланг ви търси. Чакахме. О'Нил, ако това наистина беше името му, в което се съмнявах, изглеждаше като всички мъже, които седят зад огромни бюра. Хората казват, че собствениците на кучета приличат на кучетата си. Аз обаче винаги съм мислил, че същото е вярно, ако не дори по-вярно, за притежателите на бюра и бюрата им. Това беше с обширна, равна повърхност, с големи, плоски, наподобяващи уши краища и многобройни полезни места за съхраняване на кламери.
Дори липсата на всякаква растителност по лицето на О'Нил се връзваше с ослепително блестящия френски лак на бюрото. Носеше скъпа риза, а никъде не видях сако. Мислех, че се разбрахме за 9:30, каза О'Нил, без да поглежда към нас или към часовника си. Този глас беше напълно неправдоподобен. Опитваше се да постигне патрицианско безразличие и на косъм не успяваше. Беше задавен и писклив, и при други обстоятелства може би щях да изпитам съжаление към господин О'Нил. Ако наистина това му беше името, в което се съмнявах. Боя се, че ни забави трафикът, каза Соломон. Дойдохме възможно най-бързо. Соломон се загледа навън през прозореца, сякаш за да каже, че си е свършил работата. О'Нил се втренчи в него, хвърли поглед към мен, а после отново придоби вид на човек, който чете нещо важно. Сега, след като Соломон ме беше доставил до тук безпрепятствено и нямаше вероятност да го вкарам в беда, реших, че е време леко да изтъкна присъствието си. Добро утро, господин О'Нил, казах необмислено високо. Звукът отскочи от далечните стени. Съжалявам да разбера, че моментът е неудобен. И за мен не е особено добър. Защо не помоля секретарката си да уговори с вашата секретарка друга среща? Всъщност, защо нашите две секретарки да не обядват заедно? Те наистина да оправят света. За миг О'Нил стисна зъби, а после вдигна очи към мен с поглед, който очевидно смяташе за проницателен. След като приключи с пресилената демонстрация на този поглед, той остави книжата и отпусна ръце на ръба на бюрото. После ги свали от бюрото и ги отпусна в скута си. После ми се ядоса, задето съм го видял да изпълнява тази тромава процедура. Господин Ланг, каза той. Осъзнавате ли къде се намирате? Той заучено присви устни. Всъщност, да, господин О'Нил. Намирам се в стая 188-с. Намирате се в Министерството на отбраната. Ме. И това си го бива. Да ви се намират столове? Той отново ме изгледа гневно, а после бързо извърна глава към Соломон, който отиде до вратата и довлече до средата на килима някаква мебел, имитираща стол от периода на регентството. Останах на мястото си. Заповядайте, седнете, господин Ланг. Благодаря, предпочитам да остана прав, казах. Сега вече той беше наистина потресен. Едно време правехме същия номер на един учител по география в училище. Беше напуснал след два срока, за да стане свещеник в Западните Индии. Кажете, моля, какво знаете за Александър Улф? О'Нил се наведе напред, облакатен на бюрото и аз зърнах масивен златен часовник. Твърде очевидно златен, за да е наистина такъв. За кой по-точно? Той се намръщи. Какво искате да кажете с това кой по-точно? Колко души с името Александър Улф познавате? Размърдах леко устни, докато броях на ум. Петима. Той въздъхна раздразнено. Хайде, четирив, настанявай се. Онзи Александър Улф, когато имам предвид, каза той, с онзи особен тон на саркастична педантичност, който всеки седящ зад бюро англичанин възприема рано или късно, има къща на Лайъл Стрийт, Белгревия. Лайъл Стрийт. Разбира се. Тихо изцъках с език. Значи, шестима. О'Нил стрелна с поглед Соломон, но не получи никаква помощ от него. Обърна се отново към мен с противна усмивка. Питам ви, господин Ланг, какво знаете за него? Има къща на Лайъл Стрийт, Белгревия, казах. Това помага ли ви с нещо? Този път О'Нил опита друг подход. Пое си дълбоко въздух и издиша бавно, което трябваше да ме наведе на мисълта, че под това закръглено тяло се спотайва машина за убиване и че само за две секунди ще прескочи бюрото и ще ме пребие до смърт. Беше жалко представление. Той бръкна в едно чекмедже и извади бежова папка, после гневно запрелиства съдържанието й. Къде бяхте в 10:30 с нощи? Карах сърф отвъд брега на слоновата кост, казах, преди още да е успял да си довърши изречението. Задавам ви сериозен въпрос, господин Ланг, каза О'Нил. Изключително настоятелно ви съветвам да ми дадете сериозен отговор. А пък аз ви казвам, че това изобщо не ви влиза в работата. Моята работа. Подхвана той. Вашата работа е да отговаряте за отбраната. Внезапно бях започнал да крещя, наистина да крещя, и с крайчеца на окото си забелязах, че Соломон се беше обърнал да гледа. А това, което ви плащат да защитавате, е моето право да върша каквото искам, без да се налага да отговарям на куп шибани въпроси.
превключих отново на нормална скорост. Нещо друго. Той не отговори, затова се обърнах и тръгнах към вратата. Чао, Давид, казах. Соломон също не отговори. Ръката ми вече беше върху дръжката на вратата, когато О'Нил проговори. Ланг, искам да знаеш, че мога да наредя да те арестуват в мига, щом напуснеш тази сграда. Обърнах се и го погледнах. За какво? Внезапно усетих, че това не ми харесва. Не ми харесваше, защото, за пръв път откакто влязох, О'Нил изглеждаше отпуснат и спокоен. Заговор за убийство. В стаята беше много тихо. Заговор. Казах аз. Знаете как е, когато се окажете въвлечен в потока на събитията. Обикновено мозъкът изпраща думите към устата и някъде по пътя спирате, за да ги проверите, да се уверите, че наистина са точно тези, които сте поръчали, и че са хубаво опаковани, преди да ги натоварите и да ги пуснете по пътя към непцето си и да ги изкарате на свеж въздух. Но когато сте въвлечен в потока на събитията, онази част от мозъка ви, която отговаря за проверките, може да прецака работата. О'Нил беше произнесъл три думи – заговор за убийство. Думата, която трябваше да повторя с невярващ тон, трябваше да е убийство. Една съвсем малка и страдаща от психични проблеми част от населението може би щеше да се спре на предлога за, но точно единствената от трите думи, която съвсем определено не би трябвало да реша да повторя, беше заговор. Разбира се, ако бяхме провели отново този разговор, щях да действам по съвсем различен начин. Но не го проведохме. Соломон ме гледаше, а О'Нил гледаше Соломон. Въоръжих се с словесния еквивалент на лопатка и четка за прах. За какво говорите, подяволите? Наистина ли нямате нищо по-добро за правене? Ако говорите за онази работа с нощи, тогава би трябвало да знаете, ако сте прочели показанията ми, че никога по-рано през живота си не съм виждал този човек, че се защитавах от незаконно нападение и че докато се борехме, той си удари главата. Внезапно си дадох сметка колко неубедително звучеше тази фраза. От полицията, продължих, заявиха, че са напълно удовлетворени и млъкнах. О'Нил се беше облегнал назад в стола си, с двете си ръце зад тила. На всяка от подмишниците му се виждаше петно от пот с големината на монета от 10 пенса. Е, разбира се, че ще заявят, че са удовлетворени, нали? Каза той, изглеждаше ужасно самоуверен. Почакаме да кажа нещо, но не ми хрумна нищо, затова го оставих да продължи. Защото тогава не са знаели онова, което ние знаем сега. Въздъхнах. О, Господи, просто съм толкова очарован от този разговор, те направо си мисля, че може да ми потече кръв от носа. Какво знаете сега, дето е от такава шибана важност, та трябваше да ме домъкнете тук по това откровено нелепо време от денонощието? Да ви довлечем ли? Повтори той и веждите му отскочиха нагоре към косата. Обърна се към Соломон. Довлякохте ли господин Ланг до тук? Внезапно тонът на О'Нил бе станал предизвикателен и игрив, и гледката беше отблъскваща. Соломон сигурно бе също толкова отвратен от нея колкото и аз, защото не отговори. Не мисля да прекарам в тази стая остатъка от живота си, казах. Минете на въпроса, ако обичате. Много добре, каза О'Нил. Сега знаем, но полицаите не са го знаели тогава, че преди седмица сте имали уговорена тайна среща с канадски търговец на оръжие на име Макласки. Макласки ви е предложил 100 000 долара, ако се съгласите да ликвидирате Улф. Сега знаем, че сте се появили в къщата на Улф в Лондон и че сте имали сблъсък с мъж на име Рейнър, наричан още Уайът, а също и Милър, законно нает на работа от Улф в качеството на бодигард. Знаем, че Рейнър е бил тежко ранен в резултат от този сблъсък. Стомахът ми сякаш се беше свил до размера и плътността на топка за крикет. Капчица пот започна да се стича нерешително по гърба ми. О'Нил продължи. Знаем, че в противоречие с историята, която сте разказали на полицията, снощи операторът е приел не едно, а две обаждания на 999, като първото е било само за линейка, а второто – за полиция. Между двете обаждания има интервал от 15 минути. Знаем, че поради причини, които още не сме установили, сте съобщили на полицията фалшиво име. И накрая, той вдигна поглед към мен като лош фокусник с пълна с зайци шапка. Знаем, че сумата от 29 400 лири, равняваща се на 50 000 щатски долара, е била прехвърлена на банковата ви сметка в Суис Котич преди 4 дни. Той рязко захлопна папката и се усмихна.
Как ви се струва това като за начало? Седях на стола насред кабинета на О'Нил. Соломон беше отишъл да направи кафе за мен и чай от лайка за себе си, и светът леко забавяше скоростта си на движение. Вижте, казах, напълно очевидно е, че по някаква причина някой ми устройва капан. Обяснете ми, ако обичате, господин Ланг, рече О'Нил, защо този извод е очевиден. Пак беше възприел предизвикателен тон. Поех си дълбоко въздух. Ами искам първо и преди всичко да ви кажа, че не знам нищо за тези пари. Всеки може да го е направил, от всяка банка по света. Лесно е. О'Нил театрално махна капачката на изключително скъпата си писалка Паркер и надраска нещо върху тесте хартия. А после и дъщерята, казах. Тя видя схватката. Снощи гарантира за мен пред полицаите. Защо не сте я довели тук? Вратата се отвори и Соломон влезе за днешком, като крепеше три чаши. Беше зарязал някъде кафявия си дъждобран и сега се беше издокарал с вълнена жилетка с цип в същия цвят. Това очевидно подразни О'Нил и дори аз видях, че не се връзваше с останалата част от стаята. Уверявам ви, че ние наистина възнамеряваме да разпитаме госпожица Улф в някой удобен момент, каза О'Нил, докато отпиваше предпазливо от кафето си. Непосредствената грижа на дейността на този отдел обаче сте вие. От вас, господин Ланг, са поискали да извършите убийство срещу заплащане. Независимо дали с вашето съгласие или без него, на банковата ви сметка са прехвърлени пари. Появявате се в къщата на набелязаната жертва и едва не убивате бодигарда му. След това. Чакайте малко, казах. Почакайте и млъкнете само за една шибана минута. Каква е цялата тая работа с бодигарда? Улф дори не беше там. В отговор О'Нил се втренчи в мен с противно невъзмутимо изражение. Искам да кажа, продължих, как един телохранител охранява тяло, което не се намира в същата сграда. По телефона ли? Това е дигитална охрана, така ли? Наблюдавал си къщата, нали, Ланг? Каза О'Нил. Отишъл си в къщата и си я претърсил, за да откриеш Александър Улф. По устните му тромаво играеше усмивка. Тя ми каза, че го няма, казах, подразнен от това, че той изпитва удоволствие. И във всеки случай, разкарайте се. Той трепна леко. Въпреки това, рече накрая, при тези обстоятелства, присъствието ти в онази къща те прави достоен да ти отделим от ценното си време и усилия. Още не можех да схвана тази работа. Защо? Попитах. Защо вие, а не полицията? Какво му е толкова специалното на Улф? Преместих поглед от О'Нил към Соломон. И като е станало дума какво ми е толкова специалното на мен. Телефонът върху бюрото на О'Нил изписока и той го сграбчи с заучен елегантен жест, затъквайки кабела зад лакътя си, докато вдигаше слушалката към ухото ми. Докато говореше, гледаше към мен. Да, да. Наистина. Благодаря. След миг слушалката беше обратно върху вилката, застинала неподвижно. Като го гледах как борави с нея, можех да определя, че говоренето по телефона беше най-забележителното умение на О'Нил. Той надраска нещо върху бележника си и с жест повика Соломон да се приближи до бюрото. Соломон надникна към него, а после двамата погледнаха мен. Притежавате ли огнестрелно оръжие, господин Ланг? О'Нил зададе този въпрос с жизнерадостна, добре докарана усмивка. Място до пътеката ли предпочитате, или до прозореца? Започна да ми се гади. Не, не притежавам. Имали ли сте достъп до някакви огнестрелни оръжия? Не и след армията. Разбирам, каза О'Нил, кимайки в отговор на собствените си мисли. Направи продължителна пауза, преглеждайки бележника си, за да провери дали е записал подробностите напълно правилно. Значи новината, че в апартамента ви е бил намерен 9 мм пистолет Браунинг с 15 патрона в пълнителя, е изненадваща за вас. Обмислих въпроса. По-изненадващо за мен е, че апартаментът ми е бил претърсен. Това е без значение. Въздъхнах. Добре тогава, казах. Не, не съм особено изненаден. Какво имате предвид? Имам предвид, че започвам да схващам как върви днешният ден. Лицата на О'Нил и Соломон бяха безизразни. О, хайде сега, казах. Всеки, който е готов да похарчи 30 000 лири, за да ме направи да изглеждам като наемен убиец, вероятно не би се спрял да похарчи още 300 лири, за да ме направи да изглеждам като наемен убиец, разполагащ с пистолет, който може да даде под наем.
За миг Онил се заигра с долната си устна, като я стискаше от двете страни между палеца и показалеца си. Имам проблем тук, нали, господин Ланг? Така ли? Да, по-скоро мисля, че да, каза той. Пусна устната си и тя увисна, издута и нацупена, сякаш не искаше да се върне в първоначалната си форма. Или сте наемен убиец, или някой се опитва да ви направи да изглеждате като такъв. Проблемът е, че всички доказателства, с които разполагам, се връзват и с двете възможности. Наистина е много трудно. Свихра мене. Сигурно за това са ви дали и такова голямо бюро, казах. В крайна сметка трябваше да ме пуснат да си вървя. Каквато и да беше причината, не искаха да замесват полицията в обвинение за незаконно притежавано огнестрелно оръжие, а доколкото ми е известно, Министерството на отбраната не е оборудвано с собствени килии за задържане на заподозрени. Онил поиска паспорта ми и преди да успея да скълъпя някаква история как съм го загубил в центрофугата на пералнята, Соломон го измъкна от най-горния джоб на панталона си. Казаха ми да бъда на разположение, за да могат да се свържат с мен и да им съобщя, ако към мен се обърнат още непознати мъже. Не можех да направя кой знае какво друго, освен да се съглася. Когато излязох от сградата и тръгнах бавно през парка Сейнт Джеймс в толкова рядката за април слънчева светлина, се опитах да преценя дали се чувствах по-различно, като знаех, че Рейнър само се е опитвал да си свърши работата. Освен това се зачудих защо не съм знаел, че е телохранител на Улф. Или дори, че Улф има такъв. Но, което бе далеч по-важно, защо не е знаела това дъщерята на Улф? 3. И Бог, и доктор еднакво тачим ние. Но само щом в опасност сме, а не преди. Джон Оуен, истината е, че изпитвах съжаление към себе си. Свикнал съм да бъда разорен, а безработицата е нещо, което ми е повече от бегло познато. Бил съм изоставен от жени, които съм обичал и на времето съм страдал от доста жесток забубол. Но някак си нито едно от тези неща не може напълно да се сравни с чувството, че светът е против теб. Започнах да мисля за приятели, на които можех да разчитам за някаква помощ, но както винаги ставаше, когато опитвах да направя подобен отчет на социалните си контакти, осъзнах, че твърде много от тях са в чужбина, мъртви, женени за хора, които не ме одобряваха, или пък сега като се замислех, всъщност не ми бяха истински приятели. Което именно беше причината да се озова в една телефонна кабина на Пикадили, питайки за Поли. Боя се, че в момента е в съда, каза един глас. Мога ли да му предам нещо? Кажете му, че го търси Томас Ланки, че ако го няма, за да ми плати един обяд в Симпсънс на Странд точно в 1 часа, с правната му кариера е свършено. Правна кариера. Свършено, издекламира служителят. Ще му предам съобщението, когато се обади в кабинета си, господин Ланг. Приятен ден. Поли, с пълно име Поли и аз, имахме необичайни отношения. Бяха необичайни с това, че се виждахме на всеки 2 месеца, по чисто светски маниер, кръчми, вечеря, театър, опера, която Поли обожаваше, и въпреки това и двамата открито признавахме, че не изпитваме и най-малка симпатия един към друг. Нито капчица. Ако чувствата ни бяха стигнали до нещо толкова силно като омраза, тогава бихте могли да тълкувате това като вид извратен израз на привързаност. Но ние не се мразехме. Просто не се харесвахме, това е. Аз смятах Поли за амбициозен, алчен позор. Той пък ме смяташе за мързелив, ненадежден и немърлив. Единственото положително нещо, което можеше да се каже за нашето приятелство, беше, че е взаимно. Срещахме се, прекарвахме около час, наслаждавайки се взаимно на компанията си, и после се разделяхме, и двамата еднакво изпълнени с онова така важно чувство, благодарение на Божията милост. А в замяна на това, че ми осигуряваше печено говеждо и кларет на стойност 50 лири, Поли признаваше, че получава върховно усещане точно на същата стойност, като ми плаща обяда. Наложи се да поискам вратовръзка на заем от метър да отела и за наказание той ми предостави да избирам между 2 пурпурни. В 12.45 обаче седях на една маса в Симпсънс, успявайки до известна степен да удавя неприятните преживявания от сутринта в голям коктейл от водка и тоник. Мнозина от другите посетители бяха американци, което обясняваше защо говеждото се продаваше по-бързо от агнешкото. Американците така и никога не усвоиха напълно идеята за ядене на овнешко. Мисля, че го смятат за лигавщина. Поли пристигна точно в 1, но знаех, че ще се извини за закъснението.
Съжалявам, че закъснях, каза той. Какво пиеш? Водка? Дайте една и на мен. Сервитьорът бавно се отдалечи и Поли огледа помещението, като приглаждаше вратовръзката си върху ризата и от време на време издаваше брадичка напред, за да разхлаби натиска на яката върху врата си. Както винаги косата му беше бухнала и скърцаше от чистота. Твърдеше, че това допадало на съдебните заседатели, но откакто го познавах, обичта към собствената му коса винаги си му е била слабост. Всъщност не беше надарен с физическа привлекателност, но като утеха за ниското му, закръглено, дребно тяло Бог му беше дал прекрасна коса, която вероятно щеше да си запази в различни оттенъци, докато станеше на 80. Здрасти, Поли, казах и отпих малко водка. Привет. Как я караш? Поли никога не гледаше в очите, когато говореше. Може да стоите с гръб, опрян в тухлена стена, и той пак ще гледа на драмото ви. Чудесно, чудесно, казах. А ти? Отървах най-после оня педал, след цялата история. Той с почуда поклати глава. Този човек постоянно се удивляваше на собствените си способности. Не знаех, че се занимаваш и с дела на педали, Поли. Той не се усмихна. Поли се усмихваше истински само през уикендите. Не, каза. Онзи тип, за когото ти разправях. Пребил племенника си до смърт с градинска лопата. Отървах го. Но ти каза, че го е направил. Беше го направил. Тогава как успя? Разсипах се да лъжа, каза той. Какво ще си вземеш? Взаимно се осведомихме за напредъка в кариерата си, докато чакахме супата. Всеки от триумфите на Поли ме отекчаваше, а всеки от моите провали го изпълваше с наслада. Попита ме добре ли съм с парите, макар и двамата да знаехме, че нямаше и най-дребното намерение да направи нещо по въпроса, ако не съм. А пък аз го попитах за ваканциите му, миналите и бъдещите. Поли беше пълен с ваканционни истории. С една група ще наемем тази лодка в Средиземно море. Гмуркане с акваланг, уиндсърфинг, какво ли още не. Първокласна храна, всичко, както си му е редът. Платноходка или моторница? Платноходка. Той се намръщи за миг и внезапно ми се стори с 20 години по-възрастен. Макар че като се замисля сега, вероятно има мотор. Но има екипаж, който се занимава с всичко това. Ти ще имаш ли ваканция? Не съм мислил за това, казах. Е, ти винаги си във ваканция, нали? Няма от какво да си почиваш. Добре формулирано, Поли. Е какво, работи ли си? С какво се занимаваш от армията насам? Консултантска работа. Консултирай ми задника. Не мисля, че мога да си го позволя, Поли. Да, добре. Да попитаме нашия консултант по кетеринга какво по дяволите става с супата. Докато се оглеждахме за сервитьора, видях хората, пратени да ме следват. Двама мъже, седнали на маса до вратата, които пиеха минерална вода и се извърнаха, щом погледнах към тях. По-възрастният изглеждаше сякаш е планиран от същия архитект, който беше изработил Соломон, а по-младият също правеше опити да се насочи натам. И двамата изглеждаха солидни, и за момента се радвах, че са наоколо. След като супата пристигна, а Поли я опита и отсъди, че е точно на границата на приемливото, аз завъртях стола си около масата и се наведох към него. Всъщност не бях планирал да събирам плодовете на ума му, защото, да си кажа честно, те още не бяха озрели както трябва. Но не виждах какво мога да изгубя с това. Името Улф говори ли ти нещо, Поли? Човек или компания? Човек, казах. Американец, мисля. Бизнесмен. Какво е сгафил? Шофиране в пияно състояние? Сега не се занимавам с такива неща. А ако се заема, го правя за куп пари. Доколкото знам, не е направил нищо, казах. Просто се чудех дали си чувал за него. Компанията е Гейн Паркър. Поли свира мене и начупи едно хлебче. Мога да открия, ако те интересува. За какво ти е? За една работа, казах. Отхвърлих предложението, но просто съм любопитен. Той кимна и лапна малко хляб. Предложих те за една работа преди 2 месеца. Спрях лъжицата с супа на половината път от купичката към устата си. Не беше присъщо на Поли да си позволява каквато и да било намеса в живота ми, била тя и добронамерена. Каква работа? Някакъв тип от Канада. Търсеше някой за работа, свързана с мощни оръжия. Нещо като бодигард, такива работи. Как се казваше? Не помня. Май започваше с ДЖ. Макласки.
Макулъски не започва с ДЖ, нали? Не, беше Джозеф, Джейкъб, нещо от този род. Той бързо се отказа от опитите да си спомни. Свърза ли се с теб? Не. Жалко. Мислех, че съм го спечелил за идеята. И му даде името ми. Не, дадох му шибания номер на обувките ти. Разбира се, че му дадох името ти. Е, не веднага. Свързах го с няколко работещи на частно момчета, които доста използваме. Те имат някои едри типове, които работят като телохранители, но на него не му харесали. Искаше някой от по-висока класа. Някой, който е бил в армията, така каза. Ти беше единственият, за когото се сетих. Като не брой Анди Хик, но той печели по 200 000 лири на година в търговска банка. Трогнат съм, Поли. Пак заповядай. Как се запозна с него? Беше дошъл да се срещне с Тофи и повикаха и мен. Тофи човек ли е? Спенсър. Губернаторът. Нарича себе си Тофи. Не знам защо. Нещо свързано с голфа. С началните удари май. Замислих се за малко. Не знаеш за какво се е срещал с Спенсър, така ли? Кой казва, че не знам? Знаеш ли? Не. Поли бе приковал поглед някъде зад главата ми и аз се обърнах да видя какво го е заинтригувало. Двамата мъже до вратата в момента ставаха. По-възрастният каза нещо на метър да отела, който насочи един сервитьор към нашата маса. Неколцина от другите обядващи наблюдаваха ставащото. Господин Ланг. Аз съм Ланг. Търсят ви по телефона, сър. Свихра мене към Поли, който в момента облизваше пръста си и обираше с него трохи от покривката. Докато стигна до вратата, по-младият от двамата, които ме следваха, беше изчезнал. Опитах се да уловя погледа на другия, но той задълбочено разглеждаше някаква анонимна репродукция на стената. Вдигнах телефона. Господарю, рече Соломон, има нещо гнило в Дания. О, какъв ужас, казах. А нещата си вървяха толкова добре преди. Соломон понечи да отговори, но се чу изштракване и трясък, и по линията се разнесе острият глас на О'Нил. Ланг, ти ли си? Аха, казах. Момичето, Ланг. Или би трябвало да кажа, младата жена. Имаш ли представа къде може да е в момента? Засмях се. Вие питате мен къде е тя? Всъщност, да. Имаме проблеми с откриването й. Хвърлих поглед към преследвача си, който още разглеждаше репродукцията. За жалост, господин О'Нил, не мога да ви помогна, казах. Не разполагам с персонал от 9000 човека и бюджет от 20 милиона лири, с които да откривам хора и да ги следя. Обаче ето какво ще ви кажа, можете да пробвате с хората от охраната в Министерството на отбраната. Предполага се, че тях много ги бива в това. Но той беше затворил още наполовината от думата отбрана. Оставих Поли да плати сметката и скочих на един автобус за Холанд парк. Исках да видя как пасмината на О'Нил е разбутала апартамента ми, а също и да разбера дали с мен се бяха опитали да се свържат още канадски търговци на оръжие с взети от Стария Завет имена. Пратените от Соломон преследвачи се качиха на автобуса заедно с мен и надничаха през прозорците, сякаш това им беше първото идване в Лондон. Когато стигнахме до Нотинг Хил, се наведох през облегалката към тях. Със същия успех можете и да слезете заедно с мен, казах. Да си спестите необходимостта да дотичате обратно от следващата спирка. По-възрастният извърна очи, но по-младият се ухили. В крайна сметка всички слязохме заедно, и те останаха да се мотаят от другата страна на улицата, докато аз влязох обратно в апартамента. Щях да разбера, че мястото е било претърсвано дори без да ми казват. Не бях очаквал точно да сменят чершафите и да пуснат една прахосмукачка на целия апартамент, но си помислих, че можеха да го оставят и в по-добър вид. Нито един от мебелите не си беше на мястото, малкото картини, които притежавах, бяха кипнати настрани, а книгите по рафтовете бяха в плачевно различен ред. Дори бяха сложили различен компакт диск в стереоредбата. Или може би просто им се беше сторило, че музиката на професор Лонгхейр е по-подходяща за претърсване на апартаменти. Не си направих труда да връщам предметите на предишните им места. Вместо това прекосих стаята и влязох в кухнята, включих чайника и попитах високо. Чай или кафе? От към спалнята се чу леко шумолене. Или може би с удоволствие ще изпиеш една кока-кола. Продължих да стоя с гръб към вратата, докато чайникът завираше със свистене, но все пак я чувах, докато заставаше на прага на кухнята.
Изсипах малко кафе на гранули в една чаша и се обърнах. Вместо скоприненият халат, в момента Сара Улф беше облечена с чифти с белели джинси и тъмно-сиво поло. Косата й беше вдигната, хлабаво вързана назад по начин, за който на някои жени им трябват 5 секунди, а на други – 5 дни. А като аксесуар в тон с полото, тя носеше в дясната си ръка автоматичен пистолет Валтер Техрене, 22 калибър. Пистолетът Техрене е доста малко оръжие. Това е оръжие с свободен затвор, 6 заряден пълнител и цев с дължина 2 инча и четвърт. Освен това е напълно безполезен като огнестрелно оръжие, защото освен ако не можете да гарантирате, че ще оцелите сърцето или мозъка още с първия изстрел, само ще раздразните онзи, по когото стреляте. За повечето хора една мокра скумрия е по-добрият избор като оръжие. Е, господин Финчам, каза тя, как разбрахте, че съм тук? Звучеше точно така, както и изглеждаше. Цвете на цветята, казах. Подарих малко от него на чистачката си миналата Коледа, но знам, че не го използва. Трябваше да си ти. Тя хвърли бърз поглед из апартамента, скептично повдигнала вежди. Имаш чистачка? Да, знам, казах. Бог да я благослови. Малко е зле напоследък. Артрит. Не чисти нищо, което е на височина под коляното или над рамото й. Опитвам се да слагам всичките си мръсни неща на височина до кръста, но понякога. Усмихнах се. Тя не отвърна на усмивката ми. Като стана дума, ти как влезе тук? Не беше заключено, каза тя. Отвратено поклатих глава. Това е наистина кофти. Ще трябва да пиша на моя избраник в парламента. Какво? Това място, казах, е било претърсено тази сутрин от членове на британските служби за сигурност. Професионалисти, обучени на разноски на данъкоплатците, а дори не могат да си направят труда да заключат вратата, след като са си свършили работата. Що за служба е това? Имам само диетична кока-кола. Става ли? Пистолетът още сочеше най-общо в моята посока, но не ме беше последвал до хладилника. Какво са търсили? Сега тя се беше загледала навън през прозореца. Наистина изглеждаше сякаш е прекарала ужасна сутрин. Понятие нямам, казах. Имам една риза от тензух в дъното на шкафа. Може би сега това е обида срещу кралството. Намерили ли са пистолет? Все още не ме подглеждаше. Чайникът изсвири, аз налях малко гореща вода в чашата. Да, намерили са. Пистолетът, с който си смятал да убиеш баща ми. Не се обърнах. Просто продължих с приготвянето на кафето. Не съществува такъв пистолет, казах. Пистолетът, който са намерили, е сложен тук от някой друг, за да изглежда, сякаш съм се канел да го използвам, за да убия баща ти. Е, подействало е. Сега погледът ти бе насочен право в мен. А също и 22 калибровият пистолет. Но аз винаги съм се гордял с хладнокръвието си, затова просто сипах мляко в кафето и запалих цигара. Това е ядоса. Ти си един наперен кучи син, нали? Не е моя работа да го казвам. Майка ми ме обича. Така ли? Това причина ли е да не те застрелям? Бях се надявал, че няма да спомене за оръжия или стрелба, тъй като дори Британското министерство на отбраната можеше да си позволи хубаво да напълни едно помещение с бръмбари, но тъй като беше повдигнала въпроса, едва ли можех да го пренебрегна. Мога ли само да кажа нещо, преди да стреляш с това? Давай. Ако съм възнамерявал да използвам пистолет, за да убия баща ти, защо не го носех в себе си с нощи, когато дойдох в къщата ви? Може би си го носил. Направих пауза и отпих глътка кафе. Добър отговор, казах. Добре, ако съм го носил у себе си с нощи, защо не съм го използвал да се защитя от Рейнър, когато ми чупеше ръката? Може би си се опитал. Може би за това е започнал да ти чупи ръката. За Бога, тази жена ми изпиваше силите. Още един добър отговор. Добре, кажи ми следното. Кой ти каза, че са намерили тук пистолет? Полицаите. Не, казах. Може и да са казали, че са от полицията, но не са били. Бях си мислил да я нападна, може би първо да хвърля чайника с кафето, но сега нямаше особен смисъл. На драмото и виждах как пратените от Соломон двама преследвачи се движат бавно из всекидневната. По-възрастният държеше с две ръце пред себе си голям револвер, а по-младият само се усмихваше. Реших да оставя колелата на правосъдието да постържат малко на едно място. Няма значение кой ми е казал, рече Сара. Тъкмо напротив. Мисля,
че има много голямо значение. Ако един продавач ти каже, че дадена перална машина е страхотна, е едно. Но ако кентърбърийският архиепископ ти каже, че е страхотна и че отстранява мръсотията дори при ниски температури, това вече е съвсем различно. Какво искаш да? Чуги, когато бяха само на две стъпки, и когато се обърна, по-младият сграбчи китката и я изви надолу и навън изключително умело. Тя нададе кратък писък и пистолетът се изплъзна от ръката й. Вдигнах го и го подадох с ръкохватката напред на по-стария от двамата преследвачи. Изгарях от желание да покажа какво добро момче съм, стига само светът да искаше да го разбере. Когато О'Нил и Соломон пристигнаха, ние с Сара вече се бяхме настанили удобно на канапето, двамата изпратени от Соломон преследвачи стояха зад вратата и никой от нас не правеше особено усърдни опити да води разговор. Щом О'Нил започна да се суети наоколо, изведнъж ми се стори, че в апартамента има ужасно много хора. Предложих да изтичам и да видя какво става, но О'Нил ми отправи най-гневния си поглед от типа отбраната на западния свят лежи на моите плещи, затова всички млъкнахме и забихме погледи в ръцете си. След като си шепна известно време с преследвачите, които след това тихо се оттеглиха, О'Нил започна да крачи насам-натам, като вземаше разни предмети и ги гледаше, присвивайки устни. Очевидно чакаше нещо, а въпросното нещо не беше в стаята, нито щеше да влезе през вратата, затова се изправих, прекосих стаята и отидох до телефона. Той иззвъня, щом стигнах до него. В много редки случаи животът е такъв. Вдигнах слушалката. Отдел специализации, изрече остър, американски глас. Кой се обажда? Да не е онзи О'Нил? Сега в гласа се долавяше гневна нотка. Това не беше човек, от когото бихте поискали назаем чаша захар. Не, но господин О'Нил е тук, казах. С кого разговарям? Извикай О'Нил да вдигне проклетия телефон, става ли? Каза гласът. Обърнах се и видях О'Нил да крачи устремено към мен, с протегната ръка. Иди някъде да се научиш на добри обноски, казах и затворих. За кратко се възцари тишина, а след това изглежда се случиха много неща едновременно. Соломон ме поведе обратно към канапето, не прекалено грубо, но не и особено внимателно. О'Нил се разкрещя на хората, изпратени от Соломон. Те пък започнаха да си крещят един на друг, а телефонът отново започна да звъни. О'Нил го сграбчи и веднага започна да премята между пръстите си кабела, което не си пасваше с предишния му опит да излъчва царствено самообладание. Беше очевидно, че в света на О'Нил имаше много по-дребни риби от американеца с резкия глас от другия край на телефонната линия. Соломон ме изблъска обратно долу до Сара, която се отдръпна с отвращение. Наистина е сериозна работа да бъдеш мразен от толкова много хора в собствения си дом. О'Нил продължи да кима и да отговаря утвърдително в продължение на около минута, после много внимателно върна слушалката на мястото й. Погледна към Сара. Госпожи Целов, каза той с цялата любезност, която успя да докара, трябва да се явите при някой си господин Ръсел Барнс в американското посолство колкото е възможно по-скоро. Един от тези господа ще ви закара. О'Нил извърна поглед, сякаш очакваше тя незабавно да скочи на крака и да изчезне. Сара не помръдна от мястото си. Начукай си го в задника с заострена лампа, рече тя. Засмях се. Всъщност бях единственият, който го направи, и О'Нил изстреля в моята посока един от все по-раздразнените си погледи. Но Сара все още го гледаше гневно. Искам да знам какво се прави във връзка с този човек, каза тя. Рязко посочи с глава към мен, затова прецених, че е най-добре да престана да се смея. Господин Ланг е наша грижа, госпожи Целов, каза О'Нил. Самата вие сте отговорна пред вашия държавен департамент, по... Не сте от полицията, нали? Попита тя. На лицето на О'Нил се изписа неловко изражение. Не, не сме от полицията, предпазливо каза той. Добре, искам полицията да дойде тук и освен това искам този тип да бъде арестуван за опит за убийство. Той се опита да убие баща ми и според всичко, което ми е известно, ще опита отново. О'Нил погледна към нея, после към мен, след това, към Соломон. Изглежда, че искаше някой от нас да му се притече на помощ, но не мисля, че желанието му се изпълни. Госпожи Целов, упълномощен съм да ви уведомя. Той млъкна, сякаш не беше в състояние да си спомни дали наистина е бил упълномощен, и ако е така дали упълномощилият го наистина е имал предвид точно това.
Той сбърчи нос за миг и реши все пак да продължи. Упълномощен съм да ви уведомя, че в настоящия момент вашият баща е обект на разследване от служби на правителството на Съединените щати, подпомагани от собствения ми отдел в Министерството на отбраната. Последните думи отекнаха силно, а всички ние просто си седяхме там. О'Нил ми хвърли светкавичен поглед. По взаимно усмотрение трябва да решим дали да повдигнем обвинение срещу господин Ланг или всъщност да предприемем каквито и да било други действия, засягащи баща ви или неговите дела. Не ме бива много да разчитам израженията на хората, но дори аз виждах, че всичко това беше доста шокиращо за Сара. От сиво лицето й беше станало бяло. Какви дела? Попита тя. За какво го разследват? Гласът й беше напрегнат. Изражението на О'Нил беше неловко и знаех, че е изпълнен с ужас да не би тя да се разплаче. Подозираме баща ви, изрече накрая той, във внос на забранени вещества от класа в Европа и Северна Америка. В стаята стана много тихо и всички наблюдаваха Сара. О'Нил се прокашля. Баща ви внася наркотици, госпожице Улф. Беше не и наред да се разсмее. 4. В тревата се таи змия. Вергилий. Като всички хубави неща, а също и като всички лоши, това свърши. Двамата мъже, изглеждащи като копия на Соломон, бързо откараха Сара към Гровнър Скуер в един от техните ровери, а О'Нил поръча такси, което се забави твърде много и му предостави повече време да оглежда с насмешка вещите ми. Истинският Соломон остана да измие чашите, а след това предложи двамата да седнем някъде навън с прилично количество топла, питателна бира. Беше едва 5:30, но кръчмите вече се пукаха по шевовете от млади мъже в костюми и неприлично дълги бакенбарди, открито и гръмко оплакващи се от състоянието на света. Успяхме да намерим маса в хотелския бар на Лебедът с двете шии, където Соломон започна зрелищно да тършува из жобовете си в търсене на дребни монети. Казах му да го включи в разходите, а той ми каза да извадя парите от моите 30 000 лири. Хвърлихме езитор и аз загубих. Задължен съм ти за любезността, господарю. На здраве, Давид. И двамата отпихме по една дълга глътка, а аз запалих цигара. Очаквах Соломон да започне пръв, с някаква забележка относно събитията от последните 24 часа, но на него явно му стигаше просто да си седи и да слуша, докато една разположила се наблизо тайфа от брокери на недвижими имоти обсъждаше автомобилните алармени инсталации. Беше успял да ме накара да се почувствам сякаш седенето там е била моя идея, и аз нямаше да търпя това. Давид. Сър. Това светско излизане ли е? Светско излизане ли? Поискали са от теб да ме изведеш, нали? Да ме потупваш по гърба, да ме напиеш, да разбереш дали спя с принцеса Маргарет. Соломон се дразнеше, когато чуеше името на кралската фамилия да се споменава на празно и точно за това го бях направил. От мен се очаква да стоя наблизо, сър, каза накрая той. Помислих си, че може би ще е по-забавно, ако седим на една и съща маса, това е. Явно мислеше, че това отговаря на въпроса ми. Е, какво става? Попитах. Какво става ли? Давид, ако смяташ просто да си седиш там с облещени очи, повтаряйки всичко, което казвам, сякаш цял живот си живял в кукленска къщичка, тази вечер ще е доста тъпа. Настъпи пауза. Доста тъпа вечер. О, я млъквай. Познаваш ме, Давид. Наистина имам тази привилегия. Може да съм всякакъв, но едно от нещата, които определено не съм, е наемен убиец. Дългият ми опит по тези въпроси, господарю, той отпи нова дълбока глътка бира и премлясна, е изградил у мен възгледа, че никой определено не е платен убиец, докато не стане такъв. Вгледах се в него за миг. Сега ще изругая, Давид. Както желаете, сър. Какво, по дяволите, трябва да означава това? Брокерите на недвижими имоти бяха минали на темата за женските гърди, която им беше по-забавна. Като ги слушах, се почувствах като 100-годишен. Същото е като с собствениците на кучета, рече Соломон. Моето куче не би наранило никого, казват те. Докато един ден се улавят, че казват, ама той никога преди не е правил така. Погледна ме и видя, че се мръщя. Това, което искам да кажа, е, че никой никога не може истински да познава, когото и да било. Никой човек или никое куче. Не и да ги познава наистина. Силно стоварих чашата си върху масата. Никой не може никога да опознае, когото и да било. Това вече е умна приказка.
Искаш да кажеш, че макар да сме прекарали 2 години почти залепени един за друг, ти не знаеш дали съм способен да убия човек заради пари. Признавам, че това малко ме разстройваше. Аз обикновено не се разстройвам. А мислите ли, че аз съм способен? Попита Соломон. Веселата усмивка още играеше в ъгълчетата на устата му. Дали мисля, че бих могъл да убиеш човек за пари? Не, не мисля. Сигурен ли сте в това? Да. В такъв случай сте глупак, сър. Убил съм един мъж и 2 жени. Вече знаех това. Освен това знаех и колко много му тежеше. Но не за пари, казах. Не е било платено убийство. Аз съм служител на короната, господарю. Правителството ми изплаща ипотеката. Както и да го погледнете, а, повярвайте, поглеждал съм го по много начини, смъртта на онези 3 души ми позволи да се изхранвам. Още една халба. Преди да успея да кажа нещо, той беше взел чашата ми и се беше отправил към бара. Докато го гледах как се промъква през брокерите на недвижими имоти, се хванах, че си спомням за игрите на кълбои и индианци, които двамата с Соломон бяхме играли заедно в Белфаст. Щастливи дни, безредно пръснати из няколко нещастни месеца. Беше 1986 и Соломон го бяха взели в армията заедно с дозина други от специалния отдел на полицията на Метрополитън, за да допълнят редиците на временно останал без хора отряд от кралската полиция на Ълстър. Бързо беше доказал, че единственият от групата, на когото си заслужава да платят самолетния билет, затова в края на службата му някои хора от Ълстър, на които бе изключително трудно да се угоди, го бяха помолили да остане и да се пробва за участие в плана на лоялистка група с подобна на военната структура, което той направи. На половин миля оттам, в 2 стаи над туристическа агенция Freedom, аз изслужвах последната от 8-те си години в армията, прикрепен към набързо кръстения отряд Г-24, едно от многобройните разузнавателни поделения, което на времето се съревноваваше да получи правото да действа в Северна Ирландия, и вероятно все още продължава. Тъй като събратята ми от офицерския корпус почти без изключение бяха стари възпитаници на Итън, които идваха на работа с вратовръзки и летяха до пълните си арабици шотландски блата през уикендите, открих, че прекарвам все повече време с Соломон, като през по-голямата част от това време го чаках в коли с неработещо отопление. Понякога обаче се измъквахме и правехме нещо полезно и през 9-те месеца, в които бяхме заедно, видях Соломон да върши многобройни смели и изключителни постъпки. Беше отнел 3 живота, но беше спасил 10 пъти повече, включително и моя. Брокерите се подсмихваха подигравателно на кафявия му дъждобран. Улф е доста тъмен субект, знаеш, каза той. Вече пиехме 3-та си халба и Соломон беше разкопчал най-горното си копче. Аз щях да направя същото, ако имах копче. Сега кръчмата се беше поизпразнила, докато хората си тръгваха към къщи при съпругите си или отиваха на кино. Запалих поредната си, незнайно коя цигара за днес. Заради наркотиците ли? Заради наркотиците. Нещо друго. Трябва ли да има нещо друго? Ами всъщност, да. Хвърлих поглед към Соломон през масата. Трябва да има нещо друго, щом с всичко това няма да се заема отделът за наркотици. Какво общо има той с твоите хора? Или просто в момента бизнесът е в застой и трябва да го подпомогнеш? Никога не съм казал и думичка от тези неща. Разбира се, че не си. Соломон направи пауза, като претегли думите си и очевидно откри, че някои от тях са доста тежки. Един много богат човек, индустриалец, пристига в тази страна и казва, че иска да инвестира тук. В Министерството на търговията и промишлеността го черпят чашка шери и му връчват няколко лъскави брошури и той се залавя за работа. Казва им, че смята да произвежда широк спектър от метални и пластмасови компоненти и пита дали ще има проблем да построи половин дозина фабрики в Шотландия и Североизточна Англия. Един-двама души в Министерството на търговията направо припадат от вълнение и му предлагат 200 милиона лири под формата на дарение и полагащо се на постоянен жител позволение за паркиране в Челси. Не съм сигурен кое е по-ценно. Соломон отпи малко бира и изтри уста с опакото на ръката си. Беше много ядосен. Минава известно време. Чекът е осребрен, фабриките са построени и в Уайтхол звъни телефон. Разговорът е международен, от Вашингтон, окръг Колумбия. Знаели ли сме,
че богат индустриалец, изработващ разни неща от пластмаса, освен това внася и големи количества опиум от Азия. За Бога, не, не знаехме това. Хиляди благодарности, задето ни съобщихте. Много поздрави на съпругата и хлапетата. Паника. Сега богатият индустриалец седи върху огромна бала наши пари и дава работа на 3000 наши граждани. В този момент на Соломон, изглежда, му свърши енергията, сякаш усилието да контролира яростта си му беше дошло в повече. Но аз не можех да чакам. И една комисия от не особено мъдри мъже и жени се събират да помислят заедно с дебелите си глави и да измъдрят възможни курсове на действие. Списъкът включва да не правят нищо, пак да не правят нищо, да не правят абсолютно нищо или да се обадят на 999 и да поискат да им пратят подкрепление от специалните полицейски части. Единственото, за което са сигурни е, че не им допада този последен курс на действие. О'Нил. О'Нил получава работата. Надзор. Обоздаване. Контрол над щетите. Наречи го с каквото щеш шибано име. За Соломон думи като шибан представляваха груб език. Разбира се, нищо от това няма абсолютно нищо общо с Александър Улф. Разбира се, че не, казах. Къде е Улф сега? Соломон си погледна часовника. В този момент се намира на място номер 6 с на Боинг 747 на полета на British Airways от Вашингтон за Лондон. Ако има поне капчица здрав разум, сигурно е избрал телешко Уелингтън. Възможно е да предпочита риба, но се съмнявам. А филмът? Докато ти спеше. Впечатлен съм, казах. Подробностите са най-важното, господарю. Само защото тази работа е лоша, не значи, че трябва да я върша лошо. Отпихме по глътка бира в спокойно мълчание. Но трябваше да го попитам. Слушай, Давид. На вашите заповеди, господарю. Имаш ли нещо против да ми обясниш къде се вмествам аз във всичко това? Той ме погледна с наченки на израз от типа, който казваше, защо питаш мен? Ти ми кажи, затова продължих припряно, имам предвид кой иска смъртта му и защо трябва да се направи да изглежда, сякаш убиецът съм аз. Соломон пресуши чашата си. Не знам защо, каза. А колкото до това кой е, склонни сме да мислим, че е ЦРУ. През нощта се мятах в леглото известно време, а още известно време се обръщах ту на една, ту на друга страна и на два пъти станах да запиша няколко идиотски монолога на изгодния си от данъчна гледна точка диктофон. В цялата работа имаше неща, които ме тревожеха, и неща, които ме плашеха, но именно мисълта за Сара Улф непрекъснато ми идваше в главата и отказваше да се махне. Не бях влюбен в нея, нали разбирате? Как бих могъл? В края на краищата, бях прекарал в нейната компания само няколко часа, и нито един от тези часове не беше при особено спокойни обстоятелства. Не, определено не бях влюбен в нея. Нужно е нещо повече от чифт светло кафяви очи и гъста, спускаща се на вълни тъмно кестенява коса, за да ми трепне сърцето. За Бога! В 9 часа на другата сутрин нахлузвах вратовръзката на гарики лошо закопчания блейзър, а в 9:30 натисках звънеца на отдела за справки в Националната банка на Уестминстър в Суис Котич. Не бях намислил ясен план за действие, но си помислих, че може да ми се отрази добре на самочувствието да погледна банковия си менеджер в очите за пръв път от 10 години, дори ако парите в сметката ми не ми принадлежаха по право. Въведоха ме в чакалня пред кабинета на менеджера и ми дадоха пластмасова чаша кафе с също толкова пластмасов вкус, което беше прекалено горещо за пиене, докато само след една стотна от секундата внезапно вече бе твърде студено за пиене. Опитвах се да се отърва от него зад един фикус, когато едно 9-годишно момче с рижа коса промуши глава през вратата, махна ми да вляза и се представи като Грейм Халкърстън, управител на тукашния банков клон. Е, с какво мога да ви бъда полезен, господин Ланг? Попита той, като се настани зад бюрото си, което имаше същия младежки рижав вид като него. Заех нещо, което според мен беше по-занаважен бизнесмен в стола срещу него и си оправих вратовръзката. Вижте, господин Халкърстън, казах, безпокоя се за една парична сума, наскоро прехвърлена на сметката ми. Той хвърли поглед надолу към някаква компютърна разпечатка на бюрото. Да не става дума за паричен превод от 7 април. 7 април, повторих внимателно, като усилено се опитвах да не го объркам с други суми на стойност 30 000 лири, които бях получил през същия месец.
Да, казах. Мисля, че е това. Той кимна. 29 411 лири и 76 пенса. Мислили ли сте да прехвърлите тези пари, господин Ланг? Защото разполагаме с богат избор от сметки, които ще са подходящи за вашите нужди. За моите нужди ли? Да. Лесен достъп, висока лихва, бонус от 60 дни, вие избирате. Струваше ми се някак странно да чуя човешко същество да си служи с подобни изрази. До този момент в живота си ги бях виждал само на рекламните билбордове. Страхотно, казах. Страхотно. За момента, господин Халкърстън, моите нужди се заключават просто в това да държите парите ми в помещение с прилична ключалка на вратата. В отговор той ме зяпна безизразно. По-заинтригуван съм да разбера произхода на този паричен превод. От просто безизразно, лицето му стана такова, сякаш никога не е имало какъвто и да било израз. Кой ми е дал тези пари, господин Халкърстън? Бях наясно, че доброволните дарения не са нещо, с което банковите служители се сблъскваха често в живота си, и изминаха още няколко мига на безизразно взиране, последвани от шумолене на хартия, преди Халкърстън да успее да реагира. Плащането е извършено в брой, каза той, затова всъщност не разполагам с писмени сведения за произхода. Ако почакате една секунда, мога да получа копия от извлечението на кредитната карта. Той натисна копчето на някакъв интерком и попита за Джини, която чинно се дотътри, носейки някаква папка. Докато Халкърстън ровеше из папката, аз се зачудих как Джини успяваше да задържи главата си изправена под тежестта на козметиката, наплескана по цялото й лице. Под всички тези мазила може и да беше доста хубавичка. Или пък можеше да прилича на Дърк Богард. Никога няма да узная. Ето, каза Халкърстън. Името на платеца не е вписано, но има подпис. Офър. Или може би Офи. Т. Офи, да, това е. Кантората на Поли се намираше в Мидъл Темпъл, спомням си, че ми бе казал, че се намира някъде близо до Флийт Стрит и най-сетне успях да се добера до там с помощта на едно черно такси. Това не е обичайният ми начин на пътуване, но докато бях в банката, реших, че не вреди да изтегля 200 лири от възнаграждението си на платен убиец за разходи. Самият Поли беше в съда по едно дело на шофьор, който блъснал някого и избягал от место произшествието, и играеше ролята си на нещо като накладка за спирачка в човешки образ върху колелата на правосъдието, затова не ми беше осигурен специален достъп до покоите на Милтън Кроули Спенсър. Вместо това трябваше да изтърпя разпита на секретаря за естеството на проблема ми, и когато приключих, вече се чувствах по-зле, отколкото някога съм се чувствал в клиника по венерически болести. Не, че съм бил в много клиники по венерически болести. След като преминах предварителното изпитание, ме оставиха да чакам до безкрайност в чакалня, пълна с стари броеве на Expressions, списанието, предназначено за притежателите на кредитни карти American Express. Така че си седях там и четях за работещи по поръчка шивачи на панталони на Джермин Стрит, и за плетачки на чорапи в Нортхамптън, и производители на шапки в Панама, и колко голяма вероятност имало Кери Пакър да спечели шампионата по половио в Кликов Смит Слоун тази година и като цяло наваксах с големите истории, случващи се зад новините, докато секретарят се върна и повдигна чифт елегантно оформени вежди към мен. Въведоха ме в голямо, облицовано с дъб помещение, с лавици, отрупани с вещи, които подчертаваха величието на обитателя спрямо останалата част от света, заемащи три от стените, и средица шкафове за папки по протежение на четвъртата стена. На бюрото имаше снимка на три деца в тинейджерска възраст, които изглеждаха като купени по каталог, а до нея – снимка на Денис Тачер с автограф. Опитвах се да смеля странния факт, че тези две снимки бяха поставени с гръб към бюрото, когато се отвори една свързваща врата и внезапно се озовах в присъствието на Спенсър. И какво присъствие само? Той беше по-висок вариант на Рекс Харисън, с посивяваща коса, очила с форма на полумесеци и толкова бяла риза, че сигурно се само почистваше. Всъщност не го видях да започва да отчита времето, докато сядаше. Господин Финчам, съжалявам, че ви накарах да чакате. Заповядайте, седнете. Той посочи с жест из стаята, сякаш ме канеше да си избера място, но имаше само един стол. Седнах и веднага скочих отново на крака, защото столът беше изскърцал с звук на чупещо се дърво. Звукът беше толкова силен и така измъчен,
че можех да си представя как хората отвън на улицата спират, вдигат поглед към прозореца и се чудят дали да не повикат някой полицай. Спенсър, изглежда, не забеляза. Май не съм ви виждал в клуба, каза той, като се усмихна пестеливо. Седнах отново, при което от стола се разнесе ново силно скърцане, и се опитах да намеря поза, която да позволява разговорът ми да може поне до някъде да се чува над острото скърцане на дървенията. Клуб ли? Попитах, а после погледнах надолу, когато той посочи вратовръзката ми. А, имате предвид Гарик? Той кимна, все още усмихнат. Ами всъщност не, казах, не ходя в града толкова често, колкото бих искал. Махнах с ръка по начин, който внушаваше мисълта за няколко хиляди акра земя в Уилдбгъри много лабрадори. Той кимна, сякаш можеше да си представи точно мястото и можеше да се отбие за един бърз обяд следващия път, когато беше наблизо. Е, попита, с какво мога да ви помогна? Ами въпросът е доста деликатен. Започнах. Господин Финчам, прекъсна ме спокойно той, ако някога настъпи ден, в който при мен дойде клиент и не каже, че въпросът, по който иска съвета ми, е деликатен, ще закача перуката си на пирона зад вратата завинаги. От изражението на лицето му разбрах, че от мен се очакваше да приема това като остроумна реплика. Единственото, което успях да си помисля, беше, че тази остроумна забележка вероятно щеше да ми струва 30 лири. Е, това е много успокояващо, казах, приемайки шегата. Усмихнахме се приятелски един на друг. Всъщност, продължих, един приятел ми каза наскоро, че сте му оказали изключителна помощ, запознавайки го с някои хора с необичайни умения. Настъпи пауза, както бях предвидил. Разбирам, каза Спенсър. Усмивката му леко помръкна, очилата бяха свалени и брадичката му се повдигна с 5 градуса. Ще имате ли добрината да ми кажете името на този ваш приятел? Точно в момента предпочитам да не го казвам. Той ми каза, че се нуждае от нещо като телохранител, някой, който би имал готовност да изпълнява някои доста нетрадиционни задължения, и вие сте му предоставили няколко имена. Спенсър се облегна назад в стола си и ме огледа изучаващо. От главата до петите. Разбирах, че разговорът вече беше приключил и че сега той просто решаваше кой е най-елегантният начин да ми го каже. След известно време бавно си поедах през изящно оформения си нос. Възможно е, каза той, да сте разбрали погрешно какви услуги предлагаме тук, господин Финчам. Ние сме фирма от юристи, адвокати. Излагаме случай пред съда. Това ни е работата. Ние не сме, и мисля, че точно от тук може да е възникнало объркването ви, бюро за наемане на работа. Ако желанията на вашия приятел са били удовлетворени тук, това ме радва. Но се надявам и вярвам, че това е било свързано повече с правните съвети, които сме били в състояние да предложим, отколкото с каквито и да било препоръки за ангажиране на персонал. Изречена от него, думата персонал звучеше доста противно. Няма ли да е по-добре да се свържете с този ваш приятел, за да сте сигурен точно каква информация ви е необходима? Ами точно това е проблемът, казах. Приятелят ми замина. Настъпи пауза и Спенсър примигна бавно. Има нещо странно обидно в едно бавно примигване. Знам го, защото самият аз си служа с него. С удоволствие ще ви позволя да използвате телефона в кабинета на секретарката. Той не остави телефонен номер. Тогава, уви, господин Финчам, вие сте в затруднено положение. Сега, ако ме извините. Той плъзна очилата обратно върху носа си и се задълбочи в някакви книжа на бюрото. Моят приятел, казах, търсеше някого, който да е готов да убие човек. Очилата се смъкнаха, брадичката се изстреля нагоре. Наистина. Продължителна пауза. Наистина, повтори той. Тъй като само по себе си това е незаконно деяние, твърде невероятно е той да е получил каквото и да било съдействие от тази фирма, господин Финчам. Той ме увери, че сте били изключително услужливи. Господин Финчам, ще бъда откровен. Гласът на Спенсър беше станал значително по-твърд и аз си дадох сметка, че сигурно би било доста интересно да го наблюдава човек, докато е в съда. В ума ми се оформи подозрението, че може би действате тук като agent provocateur. Френският акцент беше уверен и безупречен. По всяка вероятност имаше вила в Прованс. Не бих могъл да определя какъв точно е мотивът ви за това, продължи той. Нито пък ме интересува особено.
Отказвам обаче да ви кажа повече каквото и да било. Освен в присъствието на адвокат. Приятен ден, господин Финчам. Пак си сложи очилата. Моят приятел ми каза още и че вие сте уредили въпроса с плащането на този нов служител. Никакъв отговор. Знаех, че няма да получа повече никакви отговори от господин Спенсър, но си помислих, че все пак трябва да продължа да настоявам. Моят приятел ми каза, че вие лично сте подписали разписката от кредитната карта, казах. Собственоръчно. Бързо ми омръзва да слушам новини за вашия приятел, господин Финчам. Повтарям, приятен ден. Изправих се и тръгнах към вратата. Столът изскърца от облегчение. Предложението за телефона важи ли още? Той дори не вдигна поглед. Цената на обаждането ще бъде добавена към сметката ви. Сметка за какво? Попитах. Нищо не сте ми дали. Дадох ви времето си, господин Финчам. Ако не желаете да се възползвате от него, това си е изцяло ваш проблем. Отворих вратата. Е, благодаря все пак, господин Спенсър. Между другото. Изчаках го да вдигне очи. В Гарик се носят неприятни слухове, че мамите на Брич. Казах на приятелчетата, че всичко това са глупости и измислици, но знаете как е с тези неща. Приятелчетата вече си имат едно на ум. Помислих си, че е добре да знаете. Жалко изпълнение. Но това беше единственото, за което се сетих в момента. Секретарят усети, че присъствието ми не е от най-желаните, и заядливо ме предупреди в идните няколко дни да очаквам сметка за получените услуги. Благодарих му за любезността и тръгнах към стълбището. Докато правех това, забелязах, че сега някой друг ровеше из същите прелиствани от мен стари броеве на Expressions, списанието за притежателите на кредитни карти American Express. Ниски дебели мъже в сиви костюми, това е обширна категория. Ниски дебели мъже в сиви костюми, чието тести си съм смачквал в хотелски бар в Амстердам, това е много малка категория. Миниатюрна, всъщност. 5. Вземи сламка и я хвърли във въздуха, така ще разбереш откъде духа вятърът. Джон Селдън, да следиш някого, без той да разбере, че го правиш, не е такава фасулска работа, както изглежда във филмите. Имам известен опит в професионалното следене, а също и в това, много професионално да се връщам в службата и да казвам, изгубихме го. Освен ако набелязаният от вас човек не е глух, лишен от периферно зрение и куц, нужни са ви поне дозина хора и късовълнова за 15 000 лири, за да се справите прилично. Проблемът с Макласки беше, че той бе играч, както се казва на нашия професионален жаргон, човек, който знае, че е възможна мишена и има известна представа какво да направи по въпроса. Не можех да рискувам да се приближа твърде много, а единственият начин да избегна това, беше като тичам, или пък като се мотая из правите улици, спринтирам на ъглите и спирам на време, за да го избегна, ако направи завой и се върне. Един професионален екип, разбира се, нямаше да вземе предвид нищо от това, защото подобен екип пренебрегваше възможността сам да е следен от някой друг, който можеше да започне да се чуди на този спринтиращ, тътрещ крака, зяпащ по витрините малоумник. Първата отсечка не беше особено трудна. Макласки се отправи с олюляваща се походка от Флийт Стрийт към Странт, но когато стигна Савой, притича през пътя и се отправи на север, влизайки в Ковент Гарден. Там се помота сред безбройните магазинчета за безполезни джунджури и постоя 5 минути, наблюдавайки един жунгльор пред Актърсчърч. След като си отдъхна, се отправи с отсечена крачка към Сейнт Мартинс Лейн, пресече я на път към Лестър Скуер, и след това ме прецака тотално, като внезапно свърна на юг и излезе на площад Трафалгар. Докато стигнем до най-долния край на Хеймаркет, от мен вече се лееше пот и се молех да махне на някое такси. Направи го едва когато стигна до Лоуър Риджент Стрийт, а аз хванах друго 20 мъчителни секунди по-късно. Е, очевидно е било друго. Дори непрофесионалният преследвач знае, че не може да се качиш в едно и също такси с човека, когато следиш. Тръшнах се на седалката и извиках на шофьора да следва онова такси, а после си дадох сметка колко странно беше да изречеш подобна реплика в истинския живот. Таксиметровият шофьор явно не смяташе така. Я ми кажете, рече той ли спи с вашата жена, или вие спите с неговата? Засмях се, все едно това беше най-забавната шега, която чувах от години. Именно така трябва да се държите с таксиметровите шофьори, ако искате да ви откарат на правилното място по правилния маршрут.
Макулъски излезе от таксито пред Риц, но сигурно беше казал на шофьора да го изчака и да не изключва брояча. Дадох му 3 минути, преди да постъпя по същия начин с моето такси, но точно когато отварях вратата, Макулъски изхвърча обратно навън и отново потеглихме. Известно време се движехме съвсем бавно по Пикадили, а после завихме надясно в някакви тесни пусти улици, които изобщо не познавах. Това беше онази територия, на която сръчни майстори шиеха на ръка долно бельо за притежателите на кредитни карти American Express. Наведох се напред да кажа на шофьора да не се приближава твърде много, но той беше правил подобни неща преди или беше виждал да ги правят по телевизията и спазваше добра дистанция. Таксито на Макулъски спря на Корк Стрит. Видях го да плаща на шофьора си и казах на моя човек да се промъкне покрай него и да ме остави на 200 ярда по-надолу по улицата. За тези 15 секунди Макулъски беше изчезнал. Току-що го бях преследвал в продължение на 20 минути и на 5 мили и го бях изгубил в последните 200 ярда. Е, предполагам, така ми се падаше, задето бях толкова стиснат с бакшиша. На Корк Стрит няма нищо друго, освен художествени галерии, главно с големи предни витрини и едно от нещата, които съм забелязал по отношение на тези витрини, е, че през тях се вижда еднакво добре както вътре, така и отвън. Не можех да притискам нос към витрината на всяка художествена галерия, докато открия Макулъски, затова реших да карам на посоки. Прецених на око мястото, където бе слязал Макулъски, и се обърнах към най-близката врата. Беше заключена. Стоях там и си гледах часовника, опитвайки се да преценя какво ли може да е работното време на една художествена галерия, след като 12 часът на обяд не влизаше в тези часове, когато от мрака се появи русо момиче в спретната черна рокля и плъзна резето. Отвори вратата с гостоприемна усмивка и внезапно ми се стори, че нямам друг избор, освен да вляза вътре. Надеждите ми да открия Макулъски се топяха с всяка секунда. Без да изпускам от поглед предната витрина, отново се спотаих в относително тъмния магазин. С изключение на блондинката там явно нямаше никой друг, което съвсем не ми се видя изненадващо, когато погледнах картините. Теренс Глас, известен ли ви е? Попита тя, като ми подаде една картичка и ценоразпис. Беше страхотно младо създание. Да, известен ми е, казах. Всъщност, притежавам 3 от творбите му. Е, искам да кажа. Понякога просто трябва да опитате, нали? 3 от кои негови творби? Попита тя. Не върши работа винаги, разбира се. От маслените му платна. Боже мили, възкликна тя. Не знаех, че рисува. Сара, провикна се тя, ти знаеш ли, че Теренс рисува с маслени бои? От задната част на галерията се разнесе хладен американски глас. Тери никога в живота си не е рисувал с бои. Та той едва може да си напише името. Вдигнах очи точно когато Сара Ул влезе през сводестия вход, безупречно облечена в пола с кройка на верев и с сако, и разпръсквайки около себе си лекия полъх над цвете на цветята. Но тя не гледаше към мен. Гледаше към предната страна на галерията. Обърнах се, проследих погледа и видях Макулъски, застанал в очертанията на отворената врата. Но този господин твърди, че има 3. Каза през смях блондинката. Макулъски вървеше бързо към Сара, дясната му ръка се плъзна през гърдите към вътрешния джоб на сакото. Изблъсках блондинката с дясната си ръка, чух я как прошепна някаква любезност и в същия момент Макулъски обърна глава към мен. Когато се извъртя към мен, се прицелих да му нанеса силен ритник в корема и за да го парира, той трябваше да смъкне дясната си ръка от сакото. Ритникът улучи целта си и за миг краката на Макулъски се отделиха от пода. Главата му се издаде напред, докато той се бореше да си поеме въздух, а аз минах зад гърба му и бавно обвих ръка около врата му. Блондинката пищеше, о, господи, с много изискан акцент, и се мъчеше да докопа телефона върху масичката, но Сара не помръдваше от мястото си, с неподвижно отпуснати до тялото ръце. Извиках и да бяга, но тя или не ме чу, или не искаше да ме чуе. Когато засилих хватката си около врата на Макулъски, той се помъчи да провре пръсти между сгъвката на лакътя ми и гърлото си. Нямаше начин да успее. Сложих десния си лакът върху рамото на Макулъски, а дясната си ръка – на тила му. Лявата ми ръка се пъхна в свивката на десния ми лакът, и ето ме и мен, моделът, показан на диаграмата в главата, озаглавена – основни принципи на чупенето на врат.
Докато Макуласки риташе и се бореше, изпънах горната част на лявата си ръка назад, а долната част на дясната си ръка напред, и той много бързо престана да рита. Престана да рита, защото внезапно разбра онова, което аз знаех и исках и той да узнае, че с още няколко фунта допълнителен натиск можех да сложа край на живота му. Не съм напълно сигурен, но мисля, че точно в този момент пистолетът гръмна. Не си спомням точно усещането, че съм улучен. Помня само равния звук, който отекна в галерията и мириса на нещо изгоряло, каквото там използват в днешно време. Първо си помислих, че е прострелила Макуласки и понечих да я изругая, защото държах всичко под контрол и във всеки случай, и бях казал да изчезва от тук. А после си помислих, за Бога, сигурно се потя доста силно, защото усещах как течността се стича по страната ми, попивайки на мокри струйки в колана ми. Вдигнах очи и осъзнах, че Сара се кани да стреля отново. Или може би вече беше стрелила. Макуласки беше успял да се отскубне, а аз май падах назад върху една от картините. Ти, глупава кучка такава, стори ми се, че казах, аз съм. На твоя страна. Това е той. Онзи. Той е онзи. Дето искаше да убие баща ти. Мамка му. Изрекох последните думи, защото сега всичко започваше да става странно, и светлината, и звуците, и действията. Сара беше застанала точно над мен и предполагам, че ако обстоятелствата бяха различни, щях да се възхищавам на краката й. Но обстоятелствата не бяха различни. Бяха си същите. И всичко, към което можех да гледам сега, беше пистолетът. Това би било много странно, господин Ланг, каза тя. Той можеше да направи това и вкъщи. Внезапно се почувствах неспособен да проумея каквото и да било от всичко това. Много неща не бяха наред, никак не бяха наред, изкувеността долу в лявата ми страна не бе най-незначителното от тях. Сара коленичи до мен и тикна дулото на пистолета под брадичката ми. Това, тя посочи с палец към Макуласки, е баща ми. Тъй като не мога да си спомня нищо повече, предполагам, че сигурно съм изгубил съзнание. Как се чувствате? Това е въпрос, който би трябвало да очаквате да ви зададат, когато лежите в болнично легло, но все пак ми се искаше да не ме беше попитала. Мозъкът ми беше успял да стигне до онзи момент, в който обикновено трябва да повикате сервитьора и да поискате да ви напълнят отново чашата, и щеше да ми се стори по-логично, ако аз я бях попитал как съм. Но тя беше медицинска сестра и следователно нямаше вероятност да се опита да ме убие, затова реших, че за момента ще я харесам. С голямо усилие отлепих устни и изграчих в отговор. Добре. Това е хубаво, каза тя. Докторът ще дойде да ви види след малко. Потупа ме по ръката и изчезна. Затворих очи за няколко мига и когато ги отворих, навън беше тъмно. Над мен се беше изправила бяла престилка и въпреки факта, че облеченият в нея човек изглеждаше достатъчно млад, за да ми бъде банков менеджер, можех единствено да предположа, че е лекар. Той пусна китката ми, макар да не бях осъзнал, че изобщо я е хващал и надраска нещо на един тефтер. Как се чувствате? Добре. Той продължи да пише. А всъщност не би трябвало. Прострелян сте. Изгубили сте много кръв, но това не е проблем. Имали сте късмет. Куршумът е минал през подмишницата ви. Правеше го да звучи така, сякаш цялата работа беше моя собствена глупава грешка. Което в известен смисъл наистина беше така. Къде съм? Попитах. В болница. Той си отиде. По-късно влезе много дебела жена с количка за сервиране и сложи на една масичка до мен чиния с нещо кафяво и смърдящо. Не можех да си представя какво съм и направил, но каквото и да беше, трябва да е било нещо много лошо. Тя очевидно осъзна, че е реагирала малко пресилено, защото половин час по-късно дойде и отново отнесе чинията. Преди да си тръгне, ми каза къде се намирам. Болницата в Мидълсекс, отделението Уилям Хойл. Първият ми истински посетител беше Соломон. Влезе с спокоен и невъзмутим вид, седна на леглото и метна на масичката книжна кесия с грозде. Как се чувстваш? Тази реплика определено започваше да става шаблонна. Чувствам се, казах, почти точно така, сякаш съм прострелян, в момента лежа в болница, опитвайки се да се възстановя, а на крака ми е седнал полицай от еврейски произход. Той леко се размърда на леглото. Казват ми, че сте извадили късмет, господарю. Лапнах едно зърно грозде. Късмет, в смисъл.
В смисъл, че куршумът е минал само на няколко инча от сърцето ви. Или само за 1-2 инча е щял изобщо да не ме оцели. Зависи от гледната точка. Той кимна, обмисляйки казаното от мен. Каква е твоята? Попита. Моята какво? Гледна точка. Спогледахме се. Че Англия трябва да играе срещу Холандия по системата 4-4-2, казах. Соломон се надигна от леглото и започна да си съблича дъждобрана, и аз едва ли можех да го виня. Температурата сигурно беше над 30 градуса, а в стаята сякаш имаше твърде много въздух. Беше претъпкано и задушно, въздухът те удряше в лицето и изпълваше очите ти, и ти се струваше, че стаята е като някой от влаковете на метрото в пиковия час, и голямо количество въздух е успяло да се промъкне точно когато вратите се затварят. Бях попитал една сестра дали може да намали малко температурата, но тя ми каза, че отоплението се контролирало от компютър в Рединг. Ако бях от хората, които пишат писма до Дейли Телеграф, щях да напиша писмо до Дейли Телеграф. Соломон закачи връхната си дреха на закачалката зад вратата. Е, сър, каза той, независимо дали ми вярвате или не, дамите и господата, които ми плащат заплатата, ме помолиха да изтръгна от вас обяснение за това как сте се озовали лежащ на пода в престижна художествена галерия в Уест Енд, с дупка от куршум в гърдите. В подмишницата. В ръката, ако така предпочитате, сър. Добре де, в подмишницата. Е, господарю, ще ми кажете ли, или ще ми се наложи да ви затисна лицето с възглавница, докато се съгласите да ми съдействате? Добре, казах, като си помислих, че ще е най-добре да се залавяме за работа. Предполагам, знаеш, че Макласки всъщност е лъв. Не бях предполагал нищо такова, разбира се. Просто исках да звуча като човек, който е наясно с нещата. От изражението на Соломон беше очевидно, че не е знаел, затова продължих. Проследих Макласки до галерията, като си мислех, че може би е там, за да причини на Сара нещо неприятно. Цапърдосах го, Сара ме простреля, и след това ми каза, че онзи, дето съм го цапърдосал, всъщност е баща и Александър Улф. Соломон кимна спокойно, както правеше винаги, когато чуваше странни неща. Докато ти, каза накрая, си го познавал като човек, който ти е предложил пари, за да убиеш Александър Улф. Точно. И вие сте сметнали, господарю, както, сигурен съм, мнозина щяха да предположат, ако бяха във вашето положение, че когато един човек иска от теб да убиеш някого, въпросният някой няма да се окаже самият човек. Това определено не е начинът, по който постъпваме ние на планетата Земя. Хе-ме-ме. Соломон се беше преместил до прозореца, където изглеждаше запленен от гледката на кулата на пощата. Само това ще кажеш, така ли? Попитах. Хе-ме-ме. Докладът на Министерството на отбраната ще се състои от думата хе-ме-ме, подвързана с кожа, с златен печат и с подписите на Министерския съвет, така ли? Соломон не отговори, а просто продължаваше да се взира в кулата на пощата. Добре тогава, казах, кажи ми следното, какво е станало с повисше стоящите от Улф и понисше стоящите от него? Как се озовах тук? Кой е повикал линейката? Останали ли са с мен, докато тя дойде? Хранили си се някога в онзи, въртящия се ресторант на покрива? Давид, за Бога! Линейката всъщност е била повикана от някой си господин Теренс Глас, собственик на галерията, в която си бил прострелен, и подател на искане кръвта ти да бъде почистена от пода на разноски на министерството. Колко трогателно! Макар че всъщност онези, които ти спасиха живота, бяха Грин и Бейкър. Грин и Бейкър ли? Доста вървят по петите ти напоследък. Бейкър затискал раната с кърпичка. Това си беше шок. След като с Соломон бяхме пили бира заедно, бях предположил, че е отзовал двамата, които бе пратил да ме следят. Бях проявил немарливост. Слава Богу! Ура за Бейкър, казах. Соломон явно се канеше да ми каже нещо друго, когато бе прекъснат от отварянето на вратата. О'Нил се вмъкна много бързо между нас. Дойде право до леглото ми и от изражението му можех да предположа, че според него това, че са ме простреляли, беше прекрасно развитие на нещата. Как се чувствате? Попита той, почти успявайки да не се усмихне. Много добре, благодаря, господин О'Нил. Настъпи пауза и лицето му леко помръкна. Аз пък чух, че имате късмет, дето си оживели, каза той.
Само дето от сега нататък може би ще започнете да си мислите, че всъщност сте извадили лош късмет, като сте оживели. О'Нил беше много доволен от изпълнението си. Представих си го как репетира в асансьора. Е, това е положението, господин Ланг. Не виждам как можем да скрием това от полицията. В присъствието на свидетел сте направили явен опит за покушение върху живота на Улф. О'Нил млъкна, и двамата се огледахме из стаята, на нивото на пода, защото звукът, който бяхме чули, определено бе издаван от куче, което повръща. После го чухме отново и едновременно осъзнахме, че това беше Соломон, който се прокашля, за да прочисти гърлото си. С цялото ми уважение, господин О'Нил, каза Соломон, след като беше привлякал вниманието ни, Ланг е бил под впечатлението, че човекът, когато напада, всъщност е Макласки. О'Нил затвори очи. Макласки ли? Улф беше разпознат от... Да, безспорно, внимателно каза Соломон. Ланг обаче твърди, че Улф и Макласки са един и същи човек. Продължителна тишина. Моля. Каза О'Нил. Усмивката на превъзходство беше изчезнала от лицето му и внезапно ми се прииска да скоча от леглото. О'Нил издаде леко задавено сумтене. Макласки и Улф са един и същи човек ли? Повтори той, гласът му се пречупи в фалцет. Вие с всички ясили сте. Соломон ме погледна за потвърждение. Май да, казах. Улф е човекът, който се обърна към мен в Амстердам и поиска от мен да убия човек на име Улф. Сега цветът напълно се беше оттеглил от лицето на О'Нил. Имаше вид на човек, току-що осъзнал, че е изпратил любовно писмо не, на когото трябва. Но това не е възможно, заекна той. Искам да кажа, няма логика. Което не означава, че не е възможно, казах. Но в момента О'Нил не чуваше истински каквото и да било. Беше в ужасно състояние. Затова продължих заради Соломон. Знам, че съм само едно обикновено момче за всичко, казах, и не ми е работа да се обаждам, но ето каква е моята теория. Улф знае, че по земното кълбо има някои групи, които биха искали смъртта му. Той прави обичайното, купува си куче, наема бодигард, не казва на никого къде отива, докато вече не се е озовал там, но... И видях как О'Нил се сепна и се съсредоточи, знае, че това не е достатъчно. Хората, които искат смъртта му, са много усърдни, големи професионалисти, и рано или късно ще отровят кучето и ще подкупят бодигарда. Следователно той има избор. О'Нил се беше втренчил в мен. Внезапно се усети, че устата му е отворена, и рязко я затвори. И? Той може или да пренесе войната на техен терен, казах, което според всичко известно ни, може и да не е изпълнимо. Или пък може да им се подчини. Соломон задъвка устната си. И беше прав, защото това звучеше ужасно. Но беше по-добро от всичко, което можеше да им хрумне точно сега. Намира някой, за когото знае, че няма да приеме работата, и му възлага задачата. Дава да се разбере, че договорът включва отнемането на собствения му живот, и се надява, че истинските му врагове ще забавят малко темпото, защото си мислят, че работата така и така ще бъде свършена и без на тях да им се налага да поемат рискове или да харчат пари. Соломон отново се беше загледал в кулата на пощата, а О'Нил се мръщеше. Наистина ли вярвате на това? Попита той. Искам да кажа, мислите ли, че е възможно? Виждах, че отчаяно търси нещо, за което да се хване, каквото и да е, дори и то да поддадеше при първия натиск. Да, мисля, че е възможно. Не, не го вярвам. Но се възстановявам от огнестрелна рана и това е най-доброто, което мога да направя. О'Нил закрачи по пода, като прокарваше ръце през косата си. Горещината в стаята започваше да тормози и него, но той нямаше време да си свали палтото. Добре, каза, възможно е някой да иска смъртта на Улф. Не мога да се преструвам, че правителството на нейно величество ще бъде съкрушено, ако утре той бъде прегазен от автобус. Като се имат предвид обстоятелствата, възможно е неговите врагове да са наистина многобройни и сериозни, а нормалните предпазни мерки – безполезни. До тук добре. Да, той може да пренесе войната на техен терен, можех да преценя, че на О'Нил тази фраза доста му допадаше, затова се ангажира с фалшив договор. Това обаче не свършва работа. О'Нил спря да крачи и ме погледна. Искам да кажа как е можел да бъде сигурен, че договорът ще бъде фалшив. Как би могъл да знае дали вие няма да го изпълните до край?
Погледнах към Соломон и той разбра, че го гледам, но не отвърна на погледа ми. Искали са такива неща от мен преди, казах. Предлагали са ми много пари. Отказвах. Може би е знаел това. Внезапно Онил си спомни колко много не ме харесва. Винаги ли сте отказвали? В отговор се втренчих в него, колкото можех по-сурово. Искам да кажа, може би сте се променили, каза той. Може би внезапно имате нужда от парите. Рискът е нелеп. Свихра мене и подмишницата ме заболя. Всъщност не, казах. Той имаше бодигард, а с мен поне знаеше откъде ще дойде заплахата. Рейнър се мотаеше в близост до мен в продължение на дни, преди да вляза в къщата. Но ти си влязъл в къщата, Ланг. Ти всъщност. Отидох там да го предупредя. Помислих си, че като добър ближен съм длъжен да го направя. Добре, добре. Онил отново закрачи из стаята. А как той дава да се разбере, че този договор съществува? Имам предвид, по стените на туалетните ли го пише, пуска реклама в Стандарт, или какво? Е, вие знаехте за него. Вече започвах да се изморявам. Имах нужда от сън и може би дори от една чиния с нещо кафяво и смърдящо. Ние не сме негови врагове, господин Ланг, каза Онил. Не и в такъв смисъл, във всеки случай. Тогава как разбрахте, че вероятно съм последите му? Онил спря и можех да го видя как си мисли, че вече ми е казал твърде много. Той ядосано хвърли поглед през рамо към Соломон, обвинявайки го, че не се е оказал достатъчно добър опекун. Соломон беше олицетворение на спокойствието. Не виждам защо да не му кажем това, господин Онил, каза той. Не по своя вина е бил прострелян в гърдите. Може да оздравее по-бързо, ако знае защо се е случило. Но Онил му трябваше един миг да смели това, а после се обърна към мен. Много добре, каза. Получихме информацията за срещата ви с Макласки и Лилов. Тази работа му беше адски неприятна. Получихме тази информация от американците. Вратата се отвори и влезе една сестра. Може би беше същата, която ме потупа по ръката първия път, когато се събудих, но не бих могъл да се закълна в това. Тя подмина Соломон и Онил, сякаш изобщо не ги беше видяла, приближи се и се засуети с възглавниците ми, като ги разбута, побутна ги и изобщо направи всичко по силите си, за да ги направи значително по-малко удобни от преди. Вдигнах поглед към Онил. ЦРУ ли имате предвид? Соломон се усмихна, а Онил едва не се подмокри. Сестрата дори не трепна.